Глава 21. Люк присви крака, оттласна се и изскочи от вратата, зад която се бе скрил. Пробяга няколко метра по коридора, отблъсквайки изстрелите с лазерния меч, и свърна в следващото помещение. Озова се в стара спалня, превърната в зала за игра. В ъгъла се бяха сгушили няколко изплашени млади двойки. Спокойно, опита се да им вдъхне кураж той. За сега сте в безопасност. Не му отговориха. Той въздъхна и предпазливо надникна в коридора. Беше се надявал необяснимото недоверие към джедаите да се е запазило само сред хората, които са били свидетели на унищожаването на изходящ полет. Но каквато и да бе причината за омразата им, те бяха успели да я предадат и на следващите поколения. За нещастие, ако Джинзлър бе прав, нямаше да е безопасно да остави тук Евлин. Явно щеше да се наложи да я водят със себе си чак до турболифтовете. Зад него Мара подаде сигнал, че са готови. Той вдигна лазерния меч и отново излезе в коридора. Вагарите откриха огън. Двамата с Мара вероятно не намаляваха кой знае колко числеността им с маневрите си, но поне със сигурност ги караха да отстъпят. Зад него се чуха стъпки, Мара и Евлин се скриха в помещението, от което той бе изскочил преди миг. Готово. Извика Мара. Люк се прибра при тях. Добре ли сте? Да, кимна Мара. Евлин изглеждаше доста развълнувана, но иначе май бе невредима. Забелязали, че вагарите си имат собствена система за заглушаване? Не, отвърна намръщено Люк. Кога са я включили? Преди няколко минути. Опитах се да се свържа с Фел, но не успях. Страхотно. Не толкова, колкото си мислят, Мара извади един стар предавател от колана си и му го подаде. Все още може да поддържаме връзка с пресориохранителите. Е, и това е нещо, Люк закачи предавателя на колана. Според теб какво са замислили? Не знам. Може би просто Биърш е решил, че му е писнало от нашите координирани атаки. Може, кимна мрачно Люк. Но Фел и штурмоваците остават сами. Долови загрижеността на съпругата си. Очевидно се бе привързала към имперските войници. Няма да е зле да поускорим темпото, предложи тя. Люк пристъпи отново до вратата. Да започваме тогава. Звезда, звезда, звезда. Изстрелът проби бронята на първия вагарец и той се люшна назад, а оръжието му продължи да стреля на посоки. Нещо изсвистя край главата на Фел, който бе коленичил в коридора. Той потрепери, но вкара нов пълнител в бластера си. Един вагарец по-малко, оставаше още цяла колона. Докладвайте. Заповяда той и отстъпи крачка назад, стремейки се да не се излага на вражеския огън. Държим се, отвърна бодро куката. Но цялата бодрост в галактиката не можеше да прикрие факта, че штурмовакът е ранен, и то лошо. Враговете бяха много, огънят им, силен и яката сплав на бронята започваше да поддава. Облак бе престанал да отговаря на въпросите и заповедите, макар да бе на крака и да продължаваше да стреля. Офицерът подозираше, че куката не е в по-добро състояние. Фел и Драск все още не бяха ранени, но това бе единствено въпрос на време, а дори един точен изстрел щеше да е достатъчен, както си бяха без броня. Само ако можеха да използват гранатите. Штурмоваците носеха пълен комплект заедно с устройства за изстрелването им, което се поставяше на бластерите. Проблемът бе, че една експлозия сред тръбите с охлаждащи флуиди вероятно щеше да убие нападателите, защитниците и половината колонисти. Дори и стрелянето с бластери тук бе рисковано. И на всичкото отгоре вагарите заглушаваха предавателите им. Единствената загадка бе защо не го бяха направили по-рано. Бяха затворени в тесен коридор, заобиколени от всякъде с врагове и без средство да повикат помощ. Фел се прицели в следващия вагарец и си помисли, че вероятно ще умре. Странно усещане. Смъртта е нещо неизбежно по време на битка, много пъти бе виждал през люка на изтребителя връхлитащите го вражески кораби и се бе питал дали това не е седмият му час. Но в космоса човек винаги има шанс да оцелее, дори изтребителят му да бъде взривен на парчета. А тук нямаше никакъв шанс. Ако бластерите на вагарите го оцелеха, щеше да умре. Да умре. Къде е втората врата? Извика в ухото му Драск. Фел се огледа, за да установи къде се намират. Няколко метра по-назад. От същата страна както предишната. Ясно. Фел продължи да стреля, спокойствието на Чиса го очудваше. Изходът към машинната зала бе в другия край на коридора и докато стигнеха до него, численото превъзходство на вагарите щеше да си каже думата. Но вратата към преддверието на турболифта бе само на няколко метра. И Драск бе заповядал да тръгнат натам. Преддверието щеше да е пълно с вагари, разбира се. Както навсякъде наоколо. Но там поне щяха да имат малко повече пространство за маневриране. И може би джедаите щяха да пристигнат на време.
Може би. Звезда. Лекарката се изправи и поклати глава. Съжалявам, посланик, нищо повече не мога да направя. Джинзлър безмълвно кимна, свел поглед към операционната маса. Формби лежеше неподвижно, с затворени очи, дишането му бе пресекливо. Лекарката бе успяла да спре кръвотечението, макар тук там през превръзките все още да се процеждаха тънки струйки. Но Чисът вече бе загубил доста кръв и нямаше начин да му бъде прелята. Поне докато не се върнеха на посланик Чаф или не откриеха Чис с същата кръвна група. При положение, че някой на борда на кораба все още бе жив. Ами бакта. Вдигна глава към лекарката той. Нямате ли бакта? Тя го изгледа изненадано. Сигурно се шегувате. По-голямата част от бактата бе унищожена още по време на битката. Последните запаси свършиха преди повече от 20 години. Посланикът не се шегува, обади се мрачен глас от ъгъла. Напълно сериозен е. Джинзлър се извърна. Съветник Кили придържеше превръзка към лакътя си, беше се наранил по време на битката в заседателната зала. Посланик Джинзлър е приятел на всички, продължи Кили, впил поглед в пода. Не знаехте ли? Приятел е на синьокожите, на джедаите и дори на убийците Вагари. Да, посланик Джинзлър харесва всички, изгледа го обвинително. Вашите приятели джедаите бързат да стигнат до турболифта именно заради този синьокожия, нали? За да го закарате на кораба и там да го закърпите. А след това ще отлетите и ще ни оставите да мрем. Не е вярно. Джинзлър едва удържаше гласа си спокоен. Беше се съмнявал в психическото здраве на Кили още преди вагарите да бяха насъскали вълкодавите си, но сега съмненията му се превръщаха в увереност. На борда на чистия кораб има специалисти, които ще ни помогнат в борбата срещу електрическите червеи. Колкото по-бързо ги доведем тук, толкова по-скоро ще възстановим операционната система на кораба ви. Кили изсумтя. А, да. Звучи толкова логично, изправи се рязко. Все пак професията ви е да лъжете хората, нали? Седни, Кили. Джинзлър изви глава към приемната, където бяха Улиър и Таркоса. Двамата мъже гледаха намръщено Кили. Седни, повтори Улиър. Или по-добре се върни в стаята си. Но той е лъжец, час, настоя Кили. Лъже ни в очите. Възможно е, съгласи се студено Улиър. Но сега седни. За момент двамата приковаха погледи, след това Кили изсумтя шумно и се отпусна в креслото си. Лъжец, прошепна той и отново впи поглед в пода. Лекарката погледна Джинзлър и на него му се стори, че долавя ново напрежение в лицето й. Ще направя изследване на кръвта му. Възможно е да успея да синтезирам някаква плазма за него. Няма да е като истинска кръв, но е по-добре от нищо. Със сигурност ще помогне, кимна Джинзлър. Благодаря. Лекарката се усмихна за миг и се отдалечи. Фиса се намърда на нейното място до операционната маса, лицето й бе набраздено от тревога. Ще се оправи, опита се да я успокои Джинзлър, макар да си даваше сметка, колко малко вероятно бе Аристокра да се възстанови. Може би Кили бе прав и той наистина бе лъжец. Организмът му е силен и кръвотечението вече е спряно. Ще се оправи. Знам, Фиса се опита да се усмихне, въпреки че очевидно също си даваше сметка за сериозността на положението. Просто. Той ти се пада роднина, нали? Смени темата, Джинзлър. Така и не разбрах какви точно са връзките в чистките управляващи фамилии. Тя го гледаше невиждащо. Деветте управляващи фамилии са като всички останали. Кръвното родство и заслугите осигуряват напредък в иерархията. Както във всички останали семейства, отново сведе поглед към Формби. Това не биваше да се случва. Не го бяхме планирали. Формби поотвори очи. Стига, Фиса, прошепна той. Замълчи. Какво? Възкликна озадачено Джинзлър. За какво говори той? Фиса извърна глава. За нищо, отвърна тя, гласът ѝ изведнъж прозвуча приглушен. По гърба на Джинзлър полазиха тръпки. Фиса, какво става? Моля ви, посланик, прошепна Формби. Ще ви разкажа всичко. После, не сега. Главата му падна на една страна, натам, където Кили седеше, впил поглед в пода и си мърмореше тихо. В гърлото му сякаш заседна буца, изведнъж се сети за разговора зад барикадата. Наистина ли не знаехте кои са? Бе попитал Улиър. Естествено, бе отвърнал възмутено Джинзлър. Да не мислите, че иначе щяхме да ги вземем с нас. Тогава Улиър бе казал, някои от вас спокойно биха го сторили. Например, наследниците на тези, които се опитаха да унищожат отворена двойна ъглова скоба изходящ полет затворена двойна ъглова скоба преди 50 години. И тогава внезапно Фиса се бе намесила и бе сменила темата. Наистина ли не знаехте кои са? Наистина ли не знаехте кои са?
Добре, Аристокра, прошепна той, усещайки как целият изтръпва. После ще поговорим. Звезда, звезда, звезда. Ето там. Извика Драск. Погледнете. Фел изненадано се извърна надясно. До такава степен бе вглъбен в усилието да запази живота си, че не бе забелязал кога бяха стигнали до вратата. Стреля още два пъти в сервизния коридор и рискува да потърси с поглед копчето за отваряне. Ето го, на половин метър над главата му. Кука. Извика той. Зашеметяваща граната. Шок. Прошепна през пресъхнало гърло штурмовакът. Шок на айскарийски означаваше слушам. Очевидно куката бе твърде съсредоточен в задачата си да се задържи на крака, за да превежда на основния език. Фел се надяваше штурмовакът да не забрави да свали предпазителя на гранатата, преди да я хвърли. Готови. Пое си дълбоко дъх и натисна копчето. Хвърляй. Вратата с скърцане започна да се отваря. Вагарите отвън се извърнаха към източника на шума и куката хвърли гранатата. Фел докосна копчето отново и панелът неохотно пое обратно, механизмът едва не блокира при двете противоречащи си команди. И в този миг стената на сервизния коридор като че ли цялата се извина вътре от експлозията на гранатата. Сега. Извика Фел, натисна копчето за трети път, превключи бластера на автоматична и изпразни пълнителя във вагарите в коридора. Вратата се отвори изцяло и той се шмугна навън. Приземи се на пода в преддверието на турболифта между двама вагари, които лежаха в безсъзнание. Изправи се на крака, пренебрегвайки болката в изтръпналите мускули, обърна се и помогна на Дразг да се измъкне навън. Какво беше това? Попита чисът и замаяно прекрачи проснатия вагарец в краката си. Зашеметяваща граната, отвърна Фел, огледа се и пъхна нов пълнител в бластера. Зашеметява всичко живо за няколко минути. Значи след това те ще се събудят. Попита Драск. Куката се показа на прага и Фел го сграбчи за ръката, за да го задържи да не падне, присви очи при вида на десетките пукнатини и дубки в обезобразената броня. Що за оръжие е това? Такова, което се използва, когато не си сигурен дали врагът не държи заложници, отвърна ядосано Фел. Облако ще се бавеше, Фел се присегна, сграбчи го и го издърпа през отвора. Хайде, да изчезваме от тук. Но вече беше късно. Вагарите започваха да се изправят и да се прицелват в нападателите. При скоростта, на която в момента бяха способни куката и облак, едва ли щяха да стигнат до кабината, преди врагът им да се възстановеше напълно. Оставаше им само една възможност – да останат на мястото си и да се опитат да унищожат колкото се може повече вагари, преди да загинат. Слушайте. Обади се напрегнато Драск. Чувам приближаването на турболифт. Фел на остри уши и долови скърцането. Вероятно кабината бе пълна с врагове, но ако успееха да ги изтребят, преди да се усетят, поне щяха да си осигурят някакво прикритие. А ако вагарите в преддверието не се съвземеха в следващите две минути, те можеха да се качат в турболифта и да се измъкнат. Напред, ръгна той драски побутна облак. Поеха сред зашеметените вагари, штурмоваците се олюляваха като пияни и Фел правеше всичко възможно, за да им помогне да вървят по-бързо. Драск явно не го бе грижа за ранените, затова измина разстоянието значително по-бързо и вече бе пред вратата, когато тя се отвори. Пъхна чарика си вътре и понечи да стреля, но се спря. Празна е. Извика той, обърна се и откри огън по вагарите, които започваха да се изправят. На сантиметри от главата му профуча изстрел, но той невъзмутимо се прицели и свали вагареца, който бе стрелял. Побързайте. Чисът повели още трима вагари, докато Фел и штурмоваците влизаха в кабината. Готово. Извика офицерът и набута штурмоваците навътре. Вражеският огън все още бе доста хаотичен, но вагарите всеки момент щяха да се окопитят и да си поправят мерника. Натиснете копчето. Към складовото ядро ли? Попита Драск, без да спира да стреля. Да, каквито и подкрепления да бе довел Бирш, те несъмнено щяха да са на К4 и точно в момента изобщо не му се искаше да попада на тях. Хайде, натиснете го. Драск се подчини. Не последва нищо. Генералът пробва отново, след това натисна и копчето за К4. Пак нищо. Какво става? Извика Фел. Не работи. Изрева Драск. Вагарите са го блокирали. Вражески залп затрополи по вратата. Насам. Той сграбчи Драск за ръката и го издърпа навътре. Е, това беше краят. Врагът бе предусетил хода им и сега те бяха хванати в капан, от който нямаше измъкване. Фел бе подвел хората си, бе подвел Адмирал Парк, Аристокра Форби и останалите чиси. Но ако врагът очакваше да загинат мирно и тихо, то щеше да бъде жестоко разочарован.
Облак и куката лежаха на пода в безсъзнание, бластерите висяха свободно в отпуснатите им ръце. Фелс грабчи оръжието на Облак, погледна нивото на пълнителя и се завъртя към вратата. Навън вагарите се движеха уверено и се приготвяха за финален штурм. Фел се прицели през вратата, стегна се. Изведнъж таванът на кабината се продъни сред ужасяващ трясък от изпочупен метал и пластмаса. Фел инстинктивно се сгуши и притвори очи. Изстрелите замлъкнаха за миг, той се извърна и премига смаяно. Пред него, на прага на кабината, сред прахоляка и отломъците стояха двама штурмоваци. Наблюдател и сянка бяха пристигнали. В преддверието на турболифта бяха останали 30 вагари. Нямаха никакъв шанс. Двамата штурмоваци стояха рамо до рамо на вратата, свежи и готови за бой, посрещаха изстрелите, без да трепнат, и систематично унищожаваха противника. Фел се отпусна на пода до куката и Облак, бластерът падна от ръката му, напрежението от битката за оцеляване бавно започваше да го напуска. И едва сега цялото му тяло изтръпна от болка от десетките рани по ръцете, краката и гърдите. Очевидно все пак не бе невредим. След края на сражението му бе необходима помощта на Драск, за да успее да се изправи на крака. Звезда, звезда, звезда. Двамата вагари стреляха отново, но изстрелите отскочиха от острието на лазерния меч. Люк продължи решително напред, като оставяше силата да води ръката му, скъсявайки разстоянието между него и нападателите. Престрелката в далечината бе затихнала преди минута. Концентрацията, необходима за отклоняването на вражеския огън, ограничаваше сетивата му и той не знаеше какъв бе изходът от сблъсъка, но като че двамата смара бяха закъснели. Вагарите усилиха огъня. Той стисна зъби, трябваше да устои на атаката им. Изведнъж към писъка на бластерите им се прибави трещенето на по-съвременни оръжия. За миг двата звука се извисиха в смъртоносен дует и след това всичко утихна. Люк. Мара. Люк свали лазерния меч, гърдите му се вдигаха очестено, той премига да проясни зрението си и отново отвори съзнанието си за околния свят. Гласът и излъчването бяха много познати. Тук сме, Фел, извика Мара и се появи зад гърба му, следвана от Евлин. Хайде Люк, те са ранени. Люк разтърси глава, избърса потта от челото си, прибра лазерния меч и ги последва надолу по коридора. Вече усещаше болката, която се носеше на вълни към тях. Двете групи се срещнаха на следващия завой до телата на тримата вагари, които Люк бавно бе карал да отстъпват. Тези последните ли са? Посочи с бластера си един от штурмоваците. Доколкото знам, отвърна Люк и ги изгледа с загриженост, примесена с възхита. Четиримата штурмоваци сякаш излизаха от ада на войната, лъскавата им броня бе почерняла и надупчена. Гръдните плочки на двама от тях бяха почти напълно изпарени, а самите те бяха ранени най-малко на 10 места. Беше трудно за вярване, че изобщо все още са живи, да не говорим, че едва се крепяха на краката си. Фел също не изглеждаше в превъзходна форма и макар да вървеше сам, Драск бе край него, готов да го подкрепи, ако залитне. Виждам, че не сте стояли с скръстени ръце. Думите му бяха простички, но съответстваха на нехайното достоинство, което излъчваха шестимата смелчаци. Съжалявам, че не успяхме да дойдем по-бързо. Е, справихме се някак, гласът на Фел бе скован, очевидно се стремеше да не показва изгарящата го болка. Страхувам се, че оставихме доста голяма каша край турболифта. Не се тревожете, ще се погрижим. Знаете ли къде е Бирш? Не сме го виждали, Фел погледна въпросително другарите си и те безмълвно кимнаха. Сигурно е успял да стигне до К4, преди да се справим с ариергарда. С ариергарда ли? Възкликна Мара. Да не би да има още. Със сигурност, отвърна един от штурмоваците. Чухме ги да чувъркат нещо в шахтата на турболифта, когато идвахме насам. Едва ли сте успели да ги преброите? Обади се Люк. Штурмовакът поклати глава. Бяхме твърде заети, за да им обърнем внимание. Аз направих няколко груби изчисления, каза Драск. Предвид на размера на трите затворени помещения на совалката на вагарите смятам, че Бирш може да разчита на около 300 войници. Люк подсвирна. 300. Били са натъпкани като сардини. С тяхната техника на хибернация е напълно възможно. И какво правеха в шахтата на турболифта? Обади се внезапно Евлин. Всички се извърнаха към нея. Какво? Попита Фел. Казахте, че са били в шахтата на турболифта. Не сте ги преброили, но поне не погледнахте ли да видите какво правят? Двамата по-невредими на вид штурмоваци се спогледаха. Не, призна единият. Чувъркаха нещо по пилона, но не видяхме какво. Тогава ни висяха по-важни неща на главата, добави другият.
Е, да понапрегнем малко мозъците си, каза Люк. Какво би могъл да измисли Бирш? Има по-бърз начин да го разберем, обади се Мара, наведе се до един от мъртвите вагари и издърпа шлема му. Нека го попитаме. Огледа различните копчета по шлема и включи вградения предавател. Здравей, Бирш, заговори тя в микрофона. Тук е Мара Джейд Скайуокър. Как е положението? Последва дълга пауза. Бирш. Извика тя отново. Хайде, вагари, съвземете се малко. Съжалявам, но генерал Бирш не може да ви отговори в момента, отвърна смътно познат глас. Значи все още си жива, Джейд? Люк се намръщи. Генерал Бирш, гледай ти. А, Естош. Ние все още сме живи, ти също, страхотен ден за всички нас. Не за всички, джедай, отвърна с злобно задоволство Естош. Но за вагарите това наистина е прекрасен ден. Къде си? В един напълно прочистен от вагарите крайцер. Искаш ли да ти кажа къде точно? Няма нужда. Вече знам, в коридора пред охлаждащото помещение на втория турболифт. Люк изненадано погледна към табелката на най-близката врата. Очевидно шлемовете на вагарите бяха с прецизни локатори. Какво искаш да кажеш с това напълно прочистен от вагари? Продължи Естош. Не се ли сещаш? Ариергардът ти е унищожен. До последния боец. Нима. Интересно. Явно вие, джедаите, сте по-добри, отколкото предполагах. Грешката е моя. Грешка, за която платиха други, изтъкна Мара. Но сигурно това е в реда на нещата. Не си чак толкова смел, че да дойдеш тук да рискуваш живота си, нали? Естош мелодично цъкна с език. Благодаря за поканата, но съм принуден да откажа. Върховният главнокомандващ не поема рисковете на обикновения войник. Всеки с задълженията си. Върховният главнокомандващ, а? Впечатлена съм. Като говорим за дълги задължения, не си жертвал повече от 40 от подчинените си за неколко стотин човека и неколцина чиси, нали? Разбира се. Почакай, майстор Скайуокър Степлие. Люк се поколеба, усещаше капана във въпроса. Естош бе готов да говори, но само ако бе сигурен, че зад гърба му не се промъква джедай. От друга страна, ако Люк се обадеше, свободата на движенията му щеше да бъде ограничена, поне за време траенето на разговора. А тъй като Фел и штурмоваците почти не се брояха, нямаше да е добра идея двамата с Мара да се задържат на едно място. Мара бе стигнала до същия извод. За щастие бе измислила и как да решат проблема. Усмихна се подигравателно, измъкна дадения от пресор предавател и вдигна вежди. Люк кимна, тръгна по коридора към кърмата и извади същия предавател от колана си. Мара включи своя, доближи го до микрофона на шлема и кимна. Да, тук съм, Естош, заговори в предавателя Люк. Какво искаш? Нищо особено, отвърна нехайно Естош, гласът му се чуваше по-слабо. Люк продължи към преддверието на турболифта. Сега бе моментът да провери какво точно бяха правили там вагарите. Просто не исках да се налага после да повтарям всичко. Прав си, наистина дойдохме да си отмъстим. Но не и на шепата изнемощели хора, които скоро ще умрат. Не, нашето отмъщение е към целия народ на чисите. Колонистите вече започнаха да излизат от скривалищата и кътчетата, където се бяха спотаили до този момент. Щом зърваха Люк, повечето от тях веднага се скриваха обратно. Много хубаво е човек да си поставя високи цели в живота, отбеляза Мара. Но на мен не ми се вярва особено нещо на борда на изходящ полет да ви помогне да съборите чистото господство. Или вагарите имат навика да използват високопарни думи без покритие? Подигравай се колкото си искаш, джедай. Но аз съм горе, а вие сте там долу. Люк вече бе стигнал до преддверието на турболифта. Кабината бе затрупана с мъртви вагари, в тавана и бе пробита дупка. Той влезе вътре и се извърна да натисне бутона. И едва в този миг видя, че Евлин го бе последвала. Той премига изненадано и изключи микрофона на предавателя. Какво правиш тук? Попита той строго. Исках да помогна. В първия момент понечи да я прати обратно при Мара, където щеше да е в безопасност. Единственият начин да разбере какво са замислили вагарите, бе да се качи на К4. Ако там бяха оставили часови, щеше да е доста опасно. Но нещо в изражението на момичето разбуди стари спомени. И по-нагоре от това няма да стигнете, прозвуча от предавателя гласът на Мара, тонът и бе внимателно подбран, за да изкара Естош от кожата му. Да не би да си забравил, че сме в редута? Искам да дойда с теб, продължи Евлин. Моля те. Люк се усмихна. Искам да дойда с теб. Все още помнеше с какво нетърпение бе изрекал тези думи на първата звезда на смъртта.
Но Оби-Уан Кеноби му бе отказал и бе отишъл сам да изключи прехващащия лъч, който не позволяваше на хилядолетния сокол да излети. И бе намерил смъртта си. Дали нещата щяха да се развият по друг начин, ако бе позволил Люк да го придружи? Разбира се. Вероятно тогава Лея нямаше да бъде спасена. Хан със сигурност не би направил нищо за нея, поне не и сам. Но въпреки това той често бе лежал в тъмното с отворени очи, представяйки си как двамата с Бен успяват да победят Вейдър, спасяват Лея и отвеждат Арту и безценната звезда на смъртта на Йовин. А, значи дори и великите джедаи не са везде същи, отвърна подигравателно Естош. Вероятно все пак съм подценил единствено бойните ви умения. Нямаше място за съмнение, какво бе логичното, практичното решение. Евлин щеше да бъде изложена на риск, а и щеше да отвлича вниманието на Люк. Но въпреки това, въпреки всичката логика, инстинктите му диктуваха точно обратното. Довери се на инстинктите си, Люк. Бъди готова да натиснеш копчето за аварийно спиране, когато ти дам знак, каза той. Присви колене, присегна се към силата и скочи през дупката в тавана. Причината за странната форма на дупката веднага му се изясни, щом видя различните под свят кабели и жички, плътно обвили покрива. И този турболифт бе приготвен като капан. Штурмоваците бяха преподредили и удължили част от кабелите и след това бяха дръпнали настрани опасните възли, за да не ги повредят. И ако ти заповядам да изчезнеш, веднага се връщаш долу и отиваш при Мара и штурмоваците, без да задаваш никакви въпроси. Ясно? Евлин кимна. Люк се присегна отново към силата и натисна копчето. Кабината започна да се спуска към К4. Люк извади фенерчето и го включи. Това не е честно, Естош, долетя гласът на Фел от предавателя. Не може да се очаква джедаите да знаят всичко. Затова те имат съюзници като нас. Ние знаем за записвачката, която поставихте на навигационните линии. Записвачка в навигационните линии, за която Фел е знаел и не бе споменал на никого. А, значи за това е бил номерът с електрическите червей, обади се Мара. Дори от разстояние Люк усещаше изненадата и раздразнението й, че Фел е скрил информацията от тях. Но в гласа й се долавяше единствено интерес. Планирали сте да си тръгнете по-рано и за това сте записали маршрута до командната станция Браското. И ти си бил Джинзлър само защото той се е случил наблизо? Точно така, Естош звучеше впечатлен, че тя толкова бързо разгледа всичко. Ако той бе тръгнал да излиза малко по-рано, щеше да види как Пърпш поставя записвачката. Майстор Скайуокър, все още ли сте с нас? Люк включи микрофона на предавателя. Тук съм, Естош. Записите няма да ви помогнат да изминете целия път през редута, бяхме летели половин час, когато сте поставили устройството си. Последната част ще е доста лесна, отвърна нехайно Естош. Излизането не е толкова трудно, колкото летенето към ядрото. Кабината на турболифта навлезе в първото вихрово гравитационно поле. След секунда завърши извъртането си и пред Люк се откри цялата шахта до завоя към кила на К4. Той присви очи. Краят се губеше в далечината. В шахтата цареше обаче абсолютна тишина. Каквото и да бяха човъркали, явно вече бяха приключили. Това бе лош знак. Включи фенерчето, вдигна го нагоре. И затаидах. Няколко метра преди завоя към К4 целият пилон бе обхванат от плътен пръстен сиви кутии. Досущ като тези, на които бяха попаднали при навлизането на К4 и за които Мара бе казала, че са пълни с експлозиви. Вагарите бяха минирали пилона. Глава 22. Люк се взираше нагоре със свито гърло. Несъмнено конструкторите на изходящ полет бяха предвидили нормален начин за отделянето на К4 от останалите крайцери, но очевидно вагарите не се интересуваха от него. Кабината бавно се приближаваше към пръстена експлозиви. Едно нещо ме озадачава, Естош, заговори в предавателя Люк, протегнал свободната си ръка хоризонтално над дупката в тавана, така че Евлин да я вижда. Когато потеглихме, вие дори не подозирахте, че крайцерите са оцелели, да не говорим, че са в състояние да летят. А не са ви необходими толкова много войници само за да проследите маршрута на посланик Чав през редута, стигнаха до експлозивите и той щракна с пръсти. Евлин бе колипка готова, веднага натисна копчето и кабината неохотно спря. Точно така, обади се Мара. Люк усещаше загрижеността й, тя бе доловила внезапното му напрежение. Така че какъв е бил първоначалният план? Питам само от любопитство. Вие, хората, сте странни създания, в мелодичния глас на Естош се прокрадваше подозрение. На прага на смъртта сте, а вместо да се опитвате да промените съдбата, си седите спокойно и разпитвате за неща, които няма как да ви помогнат. Люк бавно прокара лъча на фенерчето по кутиите.
Детонаторът бе свързан доста простичко, също както го правеха едно време бунтовниците. На теория само трябваше да прекъсне жичките и да го махне. Проблемът бе, че самият детонатор е от другата страна на пилона. Няма емоции, съществува единствено спокойствие. Люк си пое внимателно дъх и се замисли. Можеше да повдигне лазерния меч с силата и да пререже жичките, но вероятно вагарите се бяха досетили за този вариант и бяха сложили устройство, което да задейства детонатора при движение. Ако го отделеше от кутиите с лазерния меч, веднага щеше да предизвика експлозия. Освен това под кутиите се виждаше още някакъв странен предмет, който нямаше как да махне, без да събори всичко върху него. Непознатите устройства винаги трябва да се смятат за опасни, особено когато човек си има работа с експлозиви. Работата е там, че ние джедаите не умираме толкова лесно, колкото на някой им се иска, продължи спокойно Мара. Нищо чудно някой ден да се срещнем отново и колкото повече знаем за вас, ще ни е толкова по-лесно да се справим. Все пак, ако успееше да стигне до детонатора, щеше да измисли как да го обезвреди. Но пилонът на турболифта бе абсолютно гладък, без никакви издатини и пукнатини, за които да се хване. Кабелите, по които с Мара се бяха изкачили в другия турболифт, не минаваха близо до кутията. За съжаление тубата с течен кабел бе свършила при запечатването на кабината, в която пресор ги бе хванал в самото начало. Но ако точно тази кабина бе твърде далеч, то някоя от другите сигурно минаваше точно по край детонатора. Трябваше само да продължат до К4, където вагарите вероятно бяха блокирали останалите кабини, да се прехвърлят на нужната и да се върнат. Дори не се налагаше да излизат в преддверието на турболифта и да се излагат на вражеския огън, можеше просто да пререже с лазерния меч отвори в стените на кабините. Пъхна ръка през дупката в тавана и посочи нагоре. Евлин кимна и натисна копчето. Минаха по край експлозивите, завиха. Колко сте самоуверени, обади се Естош, гласът му отново звучеше спокоен. Съжалявам единствено за това, че няма да съм тук, за да видя как ще умрете. С Богом, джедай! От предавателя се чу штракване, вагарецът бе прекъснал връзката. Изведнъж пилонът под Люк избухна в зловещ зеленикаво синкав отблясък и се чу съскане. Люк! Извика Мара по предавателя. Какво става? Възнамеряват да взривят пилона, отвърна мрачно той и махна на Евлин да спре кабината. Точно над него се виждаха останалите пет кабини и празното място за тази, в която се намираха. Сещаш ли се за някакъв детонатор, който съска и разпръсва синьо-зелена светлина? Вероятно изгаряща пръчка. Това е киселинна паста, която развива висока температура и разяжда метала, за да подпомогне унищожаването му от експлозивите. Колко време ще й трябва, за да прогори пилона? Около половин минута. Ако си там, изчезвай веднага. Сърцето му заби учестено. Ако успееше да стигне до детонатора, преди изгарящата пръчка да свършеше пъкленото си дело. Не, нямаше как да стане за половин минута. А и Евлин щеше да го забави. Не биваше да я взема с себе си. За първи път от доста време инстинктите му го бяха подвели. Но сега не бе моментът за съмнения и обвинения. Добре, той махна надолу. Връщаме се. Нямаше нужда да повтаря. Евлин натисна копчето и кабината започна да се спуска. Внезапен необясним подтик го накара да извади лазерния меч. Нямаше да остави вагарите да се измъкнат безнаказано. Засили се и хвърли меча към струпаните кабини. Мечът уцели горната част на преддверието на турболифта, той успя да зърне как жужащото острие пробива голяма дупка в метала и след това тяхната кабина зави. Преминаха през пръстена експлозиви и изведнъж Люк си даде сметка, че Мара е сгрешила в преценката си. По-голямата част от окръжността на пилона вече бе прогорена и блещукащият огън като че ли с още по-голяма скорост се носеше към детонатора. Оставаха не повече от 5 секунди. Залегни. Извика Люк и скочи през дупката в тавана. Кабината не предлагаше достатъчна защита срещу ударната вълна, но не разполагаха с нищо друго. Хайде, на пода. За негова изненада Евлин не му обърна никакво внимание, приближи се до командното табло, вкара ключа и набра някаква комбинация. Той протегна ръка към нея, явно момичето бе парализирано от страх. Но щом я докосна, усети отчаяната и решимост и в мига, в който я дръпна надолу, тя натисна последния бутон. Изведнъж подът сякаш бе издърпа и изпод тях и двамата се понесоха във въздуха. Кабината бе достигнала вихровото гравитационно поле, което скри експлозивите и синьо-зеленикавото блещукане на детонатора. В следващия миг пилонът избухна. Подът рязко подскочи към него и ударът изкара въздуха от дробовете му. Ударната вълна от експлозията достигна до тях и Люк инстинктивно притисна Евлин към себе си.
Ушите му звънтяха от взрива, с разширени от ужас очи видя как страничната стена на кабината се разпада и десетки остри парчета се понесоха около тях, забиваха се в гърба, ръцете и краката. Евлин крещеше от болка, той се присегна с силата, за да я успокои. Дъждът от шрапнели спря, прахоля като легна и Люк рискува да отвори очи. Над тях бе преддверието на турболифта на КП, където щяха да бъдат в безопасност. Въпреки пораженията кабината упорито продължаваше нагоре. И едва в този момент той си даде сметка, че не може да диша. Отвори широко уста и се опита да изпълни дробовете си. Но нямаше с какво. След взрива двамата с Евлин разполагаха единствено с нищожната атмосфера на астероида. Люк строго си заповяда да се успокои. В клетките му имаше достатъчно кислород за следващата половин минута, а джедайските техники можеха да увеличат времето три пъти. Прегърна Евлин и се опита да й предаде от своята увереност в силата и да забави дишането й. След няколко секунди кабината спря в преддверието на турболифта. Но вратата остана затворена. Люк стисна зъби и я изгледа кръвнишки. Тя бе блокирала, тъй като от тази страна бе почти вакуум. Трябваше да задейства аварийното отваряне. Присегна се с силата и натисна копчето. Вратата потръпна, но не се отвори. Опита отново, но силите му не достигаха. Тялото му бе парализирано от болка, клетките му се гърчеха в кислороден глад, зрението му започваше да се замъглява. След няколко секунди щеше да изпадне в безсъзнание. Присегна се за последен отчаян опит. Изтрясък, който разтърси цялата кабина, вратата се отвори. Люк отвори очи и премига, вътре внезапно нахлу струя свеж въздух. Мара го сграбчи и го издърпа навън, в очите й блестяха страх, загриженост и гняв към него. До нея бе Пресор, който вдигна племенницата си на ръце и я изнесе навън. Вратата се затвори плътно след тях. Здравей, скъпа, успя да се усмихне Люк. Прибрах се. Тя поклати глава. Скайуокър. Знам, с усмивка на уста потъна в чернотата на безсъзнанието. Звезда, звезда, звезда. Вратата на залата за реанимация се отвори и влезе Мара. Как са? Попита Джинзлър, седнал в кресло до стената. Лекарят спомена, че състоянието им е доста тежко. Не е толкова зле, колкото изглежда, увери го Мара. Лицето на Джинзлър изглеждаше спокойно, но ръцете в скута му нервно се присвиваха в юмрук. Нараняванията на Евлин са повърхностни и ще заздравеят бързо. Люк има няколко по-дълбоки рани, но ги зашиха, преди да загуби много кръв. Сега е в джедайски лечебен транс. Доста полезно нещо, изсумтя Фел. Така е, съгласи се тя и се огледа. Отдавна не бе виждала толкова жалка сбирщина. Форби лежеше на операционната маса с затворени очи и дишаше на пресекулки. От двете му страни седяха Драски Фиса, генералът бе омотан в бинтове и изглеждаше на края на силите си, а помощничката на Форби сякаш всеки миг щеше да припадне от изтощение. Фел и штурмоваците се бяха събрали в единия ъгъл зад купчи на свалени брони и ближеха раните си. Мара с изненада установи, че кръвта на Сумил е бледо-оранжева. Е, повиши леко глас тя, след като имаме известно време на разположение, защо не си поговорим малко? Обърна се към Фел. Защо не започнете вие, командир? Правилно ли разбрах, че сте знаели за записвачката на вагарите в навигационните линии на посланик Чав? Не знаехме на кого е, Сумил я откри, след като бе поставена. Приемам поправката. И защо все пак не казахте на никого? Ами, честно казано, защото не знаехме на кого можем да се доверим, отвърна спокойно имперският офицер. Не знаехме дали е на Биърш, на генерал Драск, на аристокра Форби, на посланик Джинзлър, погледна Мара в очите, или пък ваша. Ясно, Мара срещна погледа му, без да трепне. Добре тогава, да минем на следващия въпрос. Казахте ни, че не знаете защо Парк ви е изпратил на тази мисия. Излъгахте. След това сменихте версията и заявихте, че сте били изпратени да ни защитавате. Струва ми се, че тогава отново излъгахте. Искате ли да се пробвате трети път? Устните на Фел потрепнаха. Според адмирал Парк експедицията бе заплашена от голяма опасност и ни изпрати да бдим над аристокра Форби. Не знаехме нищо повече, дори не подозирахме откъде ще се появи тази опасност, той присви очи. В противен случай сега Биърш и приятелчетата му щяха да бъдат заключени с белезници. Аха, прошепна Мара и се присегна с силата. Този път като че ли наистина казваше истината. Или поне това, което смяташе за истина, а то може би не бе едно и също. Предполагам, това обяснява случая с изчезналото ръководство за управление. Фел кимна. Очевидно вагарите също са искали да се запознаят с изходящ полет, преди да пристигнем. Точно така, съгласи се Мара.
което повдига един още по-интересен въпрос, обърна се към тримата чиси. Прави ми впечатление, аристократ Орби, че сте събрали невероятно силна група за това пътуване. Първо сте се обадили на парк и сте помолили за мен и Люк, само че съобщението е изчезнало. След това сте се свързали отново с него и сте го накарали да изпрати отряд от най-добрите штурмоваци. И добре, че всички вие бяхте тук, кимна тържествено Драск. Дължим ви живота си. Да, така е. Но ето го и въпроса, откъде знаехте, че ще ви е необходима всичката тази помощ? Не разбирам какво точно ме питате, отвърна спокойно генералът, но очите му бяха присвити напрегнато. Вие бяхте поканени да встъпите отново във владение на останките от изходящ полет, нищо повече. Мара поклати глава. Съжалявам, генерале, но не ви вярвам. След инцидента с електрическите червеи Аристокрай изрично ни заповяда да не използваме лазерните си мечове на кораба. Дори когато се сблъскахме с блокиралите врати на хангара на Крайцера, никой не ни помоли да ги прережем, а това щеше да ни отнеме нищожна част от времето, необходимо на техниците. Да, обади се замислено Джинзлер. Спомням си, че самият аз тогава се чудех защо е така, питах се дали не се дължи на гордостта на чисите. Ясно това го отдадох тогава, усмихна се Мара. Всъщност си го мислех до мига, в който Биърш нехайно насъскавал кодавите си срещу мен. И аз ги прерязах наполовина. Джинзлер рязко си поедах. Лазерният меч. Възкликна той. Биърш никога не е виждал лазерен меч. Точно така. Защото Формби направи всичко възможно, за да го скрие от вагарите. Това, както и джедайските ни способности като цяло, които те също не бяха виждали в действие, ни осигуриха така необходимия елемент на изненадата. Мара се извърна отново към тримата чиси. Сега ще задам въпроса така. Откъде знаехте, че този елемент на изненадата ще ни е необходим? Не ми харесва тонът ви, обади се сковано Драск. Нямате право да отправяте такива обвинения срещу високопоставен член на петата управляваща фамилия. Фца, измърмори изведнъж Джинзлер. Мара се извърна към него. Какво? Фиса, повтори той и кимна, сякаш едва сега парче от пъзела бе намерило мястото си. Когато наидва непресорни хвана в капана на турболифта, тя изглеждаше ужасно изплашена. Явно защото бяхме сами с Биърш и останалите вагари, нали? Фиса не отговори. Разбирам, Мара огледа внимателно Формби. Значи съм се заблудила. Планът е бил измислен не от Аристокра, а от Фиса. Затворените очи на Формби потръпнаха. И тъй като тя е твърде млада, за да бъде високопоставен член на управляваща фамилия, продължи тя, няма никакъв проблем да отправям подобни обвинения към нея. Престанете. Обади се тихо Формби. Моля ви, Аристокрача Формбин Трано, обади се Фиса. Спокойно. Не се страхувам да призная вината си. Лоялността ти е чест за мен, втора племеннице, присегна се да докосне ръката и Формби. Но планът и решенията бяха мои. Не мога и няма да допусна други да поемат отговорността за действията ми, наклони леко глава, джедай Скайуокър. Приближете се, за да ви виждам, и питайте каквото пожелаете. Мара застана до Фиса. Знаели сте, че те са вагари, нали? Беше твърдо решена да не позволи изпитото лице и процеждащата се през превръзките кръв да я отклонят от търсенето на истината. Знаели сте го от самото начало? Да. Но нали ми казахте, че никога не сте виждали вагари? Обади се Джинзлер. Не бях. Но ми бяха подробно описани от човек, който ги е виждал, усмихна се към посланика. Вие би трябвало да ме разберете най-добре. Мара сепнато се втренчи в Формби. Кардас. Аристокра кимна. Двамата си поговорихме, когато го докара на борда на посланик Чав. И когато вагарите се появиха, аз ги разпознах. Кардас се обикалял повече, отколкото предполагах, отбеляза Мара. Той ли е осведомил вагарите за мисията? Не. Когато изпратих съобщение на генерал Парк с молба да осигури присъствието на майстор Скайуокър, направих всичко необходимо да го засекат в регионите, където се събират вагарите. И въпреки, че сте знаели кои са, ги пуснахте на борда на кораба? Възкликна Джинзлер, звучеше по-скоро изненаден, отколкото ядосен. Формби отново затвори очи. Вагарите са зли изроди, посланик, продължи той уморено. Ръцете им са изцапани с кръвта на много народи, десетки са поробените и унищожени от тях планети. А сега са сключили съюз с много по-могъщи от тях сили. Ако Биърш успее да се измъкне с маршрута през редута, те няма да се поколебаят да се възползват от това ужасяващо преимущество. Значи е трябвало някой яко да плесне вагарите през алчните им лапи, каза Мара. Какъв е бил проблемът? Формби изнорено се усмихна.
Проблемът е във военната доктрина на чисите, Джедай Скайуокър. По-точно в категоричното разпореждане, че не бива да се предприемат никакви действия, докато врагът не навлезе в наша територия и не извърши недвусмислен акт на агресия срещу народа на чисите. Мара го зяпна невярващо. Искали сте да им дадете възможност да ви нападнат? Не можеше да повярва. Поканили сте ги на борда на кораба си и в най-важната военна база с надеждата, че ще ви извъртят точно този номер? Драски сумтя. Надявам се, че целта е била друга. Естествено, не очаквах да се случи точно това, увери го Аристокра. Предполагах, че когато стигнем до останките от изходящ полет, петимата вагари ще се опитат да завладеят посланик Чав. Това щеше да е достатъчна провокация, за да действаме. Особено като прибавим убийството на няколко невъоръжени членове на екипажа. Обади се Фел. Не очаквахме да дадем жертви, настоя Формби, в уморение му глас се промъкна гняв. Корабът ми бе специално подготвен за мисията. Всички членове на екипажа бяха подсигурени с скривалища край работните им места. Оставихме ескадрон войници в първия край цар и смятах, че ще има достатъчно време да се предупредят хората в кораба, ако бирши останалите решат да се върнат. Планът бе да ги хванем, докато се опитват да откраднат или да повредят кораба, това напълно щеше да оправдае последващите ни действия. Той затвори очи. Не очаквах толкова силна атака, гневът му се стопи. Бойците, които оставих на крайцера, вероятно са мъртви. Както и всички останали на кораба. Вината за смъртта им е моя. Няма откъде да сте знаели за номера с хибернацията, изтъкна Джинзлър. Явно Карда се забравил да ви предупреди. Той се е срещал с тях само 1-2 пъти и не бе запознат с техническите им постижения. Надявам се, че следващия път ще се справи по-добре, каза Мара. Ами другите? Фиса, генерал Драски, останалите ви помощници? Фиса бе посветена в целия план. Затова настоях да дойде с мен, така че, ако с мен се случи нещо, да поеме ръководството на операцията. Никой друг не знаеше нищо, на устните му изгря бледа усмивка. Макар да ми се струва, че генерал Драск бе успял да се досети за по-голямата част от истината. Но не цялата, изръмжа Драск. Щеше да е по-добре, ако ми се бяхте доверили напълно. И да ви превърна в съучастник. Формби поклати глава. Не, отговорността и вината са единствено мои. Оправяйте се, като се приберете у дома, предложи Мара. Вече можем ли да приемем, че всички клаузи са изпълнени? Повече от изпълнени, Джедай Скайуокър, отвърна мрачно генералът. Бяхме нападнати изненадващо и коварно. От днес вагарите и чисите са в състояние на война. Добре, не ми се иска да преживея отново същите глупости само защото сме пропуснали някаква дреболия. В такъв случай остава само още един въпрос. Онзи кабел, който за малко не повали люк при пристигането ни на борда на посланик Чав. Надявам се, няма да се опитате да прехвърлите вината върху вагарите. Драск смутено се прокашля. Страхувам се, че вината за този инцидент е моя, Джедай Скайуокър, призна той. Когато Аристокра Чафорбин Трано попита Адмирал Парк кои са най-добрите бойци от Новата република, той препоръча вас и майстор Скайуокър. Явно познаваше отличен опит бойните ви умения, прошепна Формби. Да, кимна Драск. Но все пак аз не повярвах напълно на приказките за джедайските ви способности. Така че сте искали демонстрация, каза Мара. Представянето ни задоволи ли ви? Нека кажа простичко, че не ме разочарова, усмихна се Драск. Днешният сблъсък с вагарите ви даде много по-добра възможност да се докажете. Аха, надявах се, че не сме се изложили. Вратата зад нея се отвори и влязоха Евлин, Розмари и Пресор. Здравей, усмихна се Мара. Как си? Добре съм, отвърна момичето и огледа присъстващите. Вероятно сравняваше кой колко превръзки има. А Люк? Искам да кажа, майстор Скайуокър. Той ми спаси живота, издърпа ме на пода и ме закри с тялото си, когато пилонът избухна. Ще се оправи, отвърна Мара. А що се отнася до спасяването на живота, двамата сте наравно. Как така наравно? Попита притеснено Розмари. Евлин нищо не е направила. Напротив. Евлин реактивира капана с прехващащите лъчи точно на време, кабината на турболифта бе изстрелена надолу по шахтата и навлезе във вихровото гравитационно поле миг преди да избухне взривът. Ако не го бе направила, ударната вълна щеше да се стовари върху счупения таван, а не върху стената, и така вътре щяха да влетят много повече парчета. Точното определене на мига се дължи единствено на силата. Нали няма да кажете на останалите? Попита Розмари. Моля ви. Тук не обичат много джедаите, обади те тихо Фел.
Не знам защо, но е факт. Не само не ги обичат, командир, намеси се мрачно Пресор. Ако съветът лепне на някого етикета джедай, веднага го изпращат на Кътри. На Кътри ли? Възкликна Джинзлер. Третият крайцер. Точно така. Пилоните между него и останалите са били разрушени по време на атаката и сблъсъка с астероида и той е напълно изолиран. Затова Улиари оцелелите са го определили за място за заточение на предателите джедай. Мислех, че ги пращат в карантинната зона на К6, каза Фел. Пресор поклати глава. Карантинната зона е за хора, които са заподозрени в използването на силата. А когато са сигурни в решението си, ги изпращат на Кътри. Сигурни, а? Повтори меко сумил, лицето му бе застинало в разкривена маска. В известен смисъл без броня той изглеждаше още по-опасен. И как става това? Пресор отклони поглед. Те са сигурни, управителният съвет. Не мога да говоря за останалите, извърна се към Мара. Не е смъртно наказание, добави той притеснено. Там има достатъчно храна и енергия. Човек може да живее в относителен комфорт. Но в пълна самота, обади се мрачно сумил. Вие ги осъждате на доживотна самота. Пресор въздъхна. Правили сме го само два пъти. Поне до сега. Няма да им позволя да я пратят там, Жорат. Извика Розмари. Няма. Обърна се изведнъж към Мара. Можете да я вземете със себе си, нали? Моля ви, отведете я от тук. Мислехме да вземем всички, отвърна Мара. Но първо трябва да измислим начин да се измъкнем и да стигнем до посланик Чав. Преди малко говорих с техниците, каза Пресор. Повечето херметически врати не работят от години, а останалите са блокирани от проклетите електрически червеи. Ако не успеем да ги разблокираме, няма как да отворим вратите на турболифта, нито пък люковете, без да предизвикаме декомпресия, погледна към Драск. Да разбирам ли, че все още нямате връзка с кораба? Генералът поклати глава. Няма. И не вярвам, че изобщо ще има. Смятате, че всички са мъртви? Драск затвори очи. На борда на посланик Чав имаше 37 чиси заедно с екипажа. Вагарите са били около 300, червените зеници блеснаха отново. Не са били готови за толкова силна атака. По гърба на Мара полазиха мравки. Смъртта, която с Люк бяха усетили на К1, можеше да се отнася до всички чиси, до част от тях или само до отряда, оставен от Драск на К4, нямаше начин да каже със сигурност. Но и да имаше оцелели чиси, това можеше да се окаже без значение. Дори и вагарите да не си бяха направили труда да издират и да избият всички, то несъмнено бяха повредили кораба, преди да го напуснат. С една дума, трябва да приемем, че няма откъде да чакаме помощ, заключи тя. Добре. Пресор, споменахте, че Кътри е изолиран от останалите крайцери. Това означава, че за да стигнете до там и да се върнете, разполагате с скафандри. Все още годни ли са за употреба? 20-ина от тях. Но както вече казах, не можем да отворим херметическите врати. Не е нужно. Трябва само да изолирате малко пространство около вратите на турболифта. Аз ще прережа корпуса, ще се изкача по пилона и ще стигна до посланик Чав. А как ще се върнете? Попита Драск. Ще измисля, като му дойде времето. Какво ще кажете? Светлините над главите им запремигаха. Страхотно, прошепна Пресор. Сигурно вече са стигнали до генератора. Какво, нима вече сме на захранване от аварийните генератори? Попита Мара. Поне тази част на кораба. Почакайте малко, обади се развълнувано Джинзлер. Не знаех, че разполагате с преносими генератори. Колко са? Около 10-ина са все още в изправност, отвърна пазителят. Лампите отново премигаха. По-добре ги смятайте 9. Изобщо не ми хрумна да питам, Джинзлер звучеше отвратен от себе си. Съберете ги веднага и ги разположете по коридорите. И към какво да ги свържим? Попита объркано Пресор. Към каквото искате, осветлението, отоплението, всичко. Просто ги включете на пълна мощност и изключете главните реактори. Няма да стане, обяви Драск. Дори и генераторите да привлекат червеите, гадините са толкова много, че ще ги претоварят. Така е, усмихна се Джинзлер. Само че червеите няма да стигнат до генераторите, тъй като около тях ще направите ров с солена вода. Попаднат ли в нея, червеите веднага загиват. Шегувате се. Никога не съм чувал за такъв номер. Джинзлер свира мене. Измислихме го в сектор Хадар, докато обикаляхме там след войните на клонингите. Гледката е отвратителна, но върши работа. Веднага ще повикам техниците, извади предавателя си Пресор. Животът ви определено е бил интересен, посланик.
Отговорът на Джинзлър остана неразбран от Мара, тъй като вниманието й бе привлечено от внезапно надигналата се паника в далечината. Нещо става, извика тя, извади лазерния меч от колана и тръгна към вратата. Пресоря изпревари, натисна бутона за отваряне и се промъкна навън. В този миг дочуха виковете. Да вървим, изръмжа той, извади бластера и двамата с Мара хукнаха по коридора. На следващия завой за малко не се сблъскаха с десетина техници, които тичаха към тях. Връщат се. Извика единият и се шмугна по край Пресор. В турболифта са. Опитват се да влязат. Пресор изруга под нос и включи предавателя. Всички охранители към предния пилон на десния борт, заповяда той. Вагарите се връщат. Но това е лудост, възрази Мара и тичешком се присегна с силата, но излъчването на чуждите съзнания бе твърде слабо, за да го долови ясно сред паниката. Защо им е притрябвало да се връщат? Може би са решили, че искат да ни видят как умираме, отвърна мрачно Пресор. Но ще трябва да платят скъпо за това удоволствие. В тъмното преддверие на турболифта ги чакаше един охранител, лъчът на фенерчето му трепкаше нервно насам-натам. Опитват се да отворят вратата, изсъска той. Какво ще правим? Пресор не успя да отговори. Изведнъж се чу трясък и вратата поддаде. В пролуката веднага бяха пъхнати три пръта и тя бе насилена да се отвори. Пресор и охранителят насочиха бластерите си, в мрака изскочиха две фигури в брони, размахвайки фенерчета. Мара виждаше оръжията зад тях. Спрете! Извика тя, присегна се с силата и изви четирите бластера към тавана. Не стреляйте! Пристъпи напред и в същия миг от турболифта излезе трета фигура. Добре дошли на борда на изходящ полет, капитан Брастал Шибарко, поклони се Мара. Вече се страхувах, че никога повече няма да ви видим. Глава 23. Дори и не сме чули кога вагарите са се изнесли, заразказва отвратено капитан Талшип, червените му очи като че ли блестяха още по-силно на неясната аварийна светлина в лазарета. Седяхме скрити като глупаци в командния център и чакахме да ни нападнат. А те просто са излезли от сувалката си, разпръснали се навсякъде по пътя електрически червеи и са се измъкнали. Очевидно вече са били решили, че ще вземат крайцера на Старата република и че няма да си губят времето с нас. Да, Бирша информира Лестош за новия план, съгласи се Драск. Сетили са се да измислят начин за комуникация още преди да пристигнат на изходящ полет и не са имали проблем с заглушаването. Само ако знаех, изръмжа Талшип, щяхме да ги спрем. По-добре е, че не сте знаели, обади се Мара, която седеше от другата страна на Формби. Видяхте какво се случи с войниците, които бяхте оставили в крайцера. Не са имали никакъв шанс. Вероятно, призна неохотно Талшип. Воинска гордост, помисли си Джинзлър и се облегна на стената до отворената врата. Или просто обикновена гордост. Талшип сигурно предпочиташе да загине в неравна битка срещу врага, отколкото да се намира в сегашното положение. Мара също го бе усетила. Няма нищо вероятно в тази работа, капитане, каза тя твърдо. Ако не бяхте вие да запечатате дупката около взривения пилон, все още щяхме да седим и да се чудим как да се измъкнем. Талшип изсумтя. И какво печелите сега? Възможността да се прехвърлите от един мъртъв кораб на друг и нищо повече. Няма да са мъртви задълго, обеща категорично Драск. Ако предложеният от посланик Джинзлър план проработи, и двата кораба ще са в изправност до няколко дни. Талшип отново изсумтя. Вероятно на това се дължеше голяма част от недоволството му. Пуснатите от вагарите електрически червеи бяха прекъснали връзката между посланик Чаф и групата на Аристокра Формби и бяха парализирали кораба, преди спотаилият се в скривалищата си екипаж да разбере, че е нападнат. И на всичкото отгоре единствено човешката изобретателност можеше да спаси кораба му. Това сигурно го вбесяваше и Джинзлър бе доста изненаден, че Драск бе споменал на кого е планът. Освен ако генералът не го бе направил нарочно, едно не толкова деликатно напомняне, че дори и чисите могат да се получат от постиженията на другите раси. Студеното резервирано отношение на Драск значително се бе променило през последните няколко часа и Джинзлър все още се мъчеше да си обясни на какво се дължеше. Идва още един, прошепна театрално Евлин от коридора. Не, два са. Дори повече. Джинзлър се приближи до нея. На ярката светлина над портативния генератор се виждаше групичка от около 20-на електрически червея, които се промъкваха към неудържимо привличащото ги излъчване на електрически ток. Внимателно, спря я той, тъй като тя бе готова да се втурне към тях. Ако се приближиш прекалено близо, биополето ти ще ги накара да тръгнат към теб. Добре, тя отстъпи назад.
Двамата наблюдаваха как крехките на вид създания енергично изкачват стената на широкия басейн, в който бе поставен на високи крака генераторът. Един по един червеите падаха в солената вода, гърчеха се няколко секунди и замираха. Страхотно! Върши работа, съгласи се разсеяно Джинзлър, насочил вниманието си към разговора вътре. Драски Талшип обсъждаха вариантите, а Мара, Формби и Фел от време на време излизаха с по някое предложение или коментар. Люк бе в отсрещната зала в джедайски лечебен транс. За съжаление нито един от обсъдените варианти не изглеждаше обещаващ. Дори и да вземаха допълнителни генератори от колонистите и да ускоряха процеса, прочистването на посланик Чаф от електрическите червеи щеше да отнеме най-малко 3 дни. А ако вагарите не се сблъскаха с някакви технически проблеми, откраднатият крайцер щеше да набере твърде голяма преднина и посланик Чаф нямаше да го настигне, преди да се измъкне от редута. Скоро си заминавате, нали? Джинзлър се обърна отново към Евлин. Да. Заедно с теб, майка ти и всички останали. Искам да кажа, че веднага щом оправите кораба на синьо. Начисите, ти, Мара и Люк ще потеглите. Но ще се върнем. Или поне ще се върне кораб на чисите. И те ще ви закарат, където пожелаете. Тя поклати глава. Където и да отидем, Улиър пак ще ме затвори. Няма. Вероятно си е извадил поуки от случилото се днес. Ако не беше ти, щяха да загинат още много хора. Това е без значение. Поне за тях, въздъхна, иска ми се изобщо да не бяхте идвали тук. Тогава. Какво щеше да стане тогава? Щеше да живееш цял живот в лъжи? Можех да се преструвам. Много хора са го правили, погледна го право в очите, дори и ти. Остро усещане за вина го прободе в гърдите. Това е различно. Ако не им бях казал, че съм посланик, чисите нямаше да ме вземат. Но сега си тук, напомни му тя. Можеше отдавна да признаеш истината. Да, само че сега не става въпрос за мен, малка госпожице. Говорим за теб. И въпросът е, че не бива да се срамуваш колипка от способностите си. Прав сте, обади се зад гърба импресор. Но това не означава, че трябва да ги разтръби на всеослушание. Джинзлър се обърна. Пресор и Розмари стояха в коридора, пазителят бе приметнал през ръката си няколко чувала. Донесох ви още чували, каза той, измъкна един и го хвърли към Евлин. Найлонови са, така че няма да подгизват. Благодаря, отвърна тя и му подаде пълен. Мисля, че трябва да отидеш при останалите на К6, Евлин, обади се Розмари и загрижено огледа превръзките на дъщеря си. Там ще ти е по-добре. На теб щеше ли да ти е по-добре? Отвърна рязко Евлин. Розмари стисна устни. Вероятно не, призна тя. Директорът Улиър сигурно е разпространил новината. Не се и съмнявам, каза Пресор. Но ми се струва, че има начин да оправим нещата. Как? Попита Розмари. Ами помисли малко. Освен случилото се в турболифта, където няма свидетели, единственото друго нещо е предавателят в заседателната зала. Лесно можем да потулим нещата, като заявим, че е дело на посланик Джинзлър. Само че аз не съм джедай, изтъкна Джинзлър. Може да сте ни излъгали, отвърна Пресор. Или пък самият вие не сте знаели, че притежавате способности в силата. Все пак сте брат на известен джедай, добави замислено Розмари. Може би приказките в заседателната зала са стимулирали вашата, а не енергията на Евлин. Да не би да предлагате да излъжа заради дъщеря ви. Възкликна Джинзлър. Розмари устоя на погледа му. Защо не? Вие и вашите хора я забъркахте в тази каша. Това не е каша, а невероятна възможност. Евлин се размърда. Посланик Джинзлър смята, че не бива да се срамувам от това, което съм. На посланик Джинзлър не му се налага да живее тук, изгледа го кръвнишки Пресор. За момента ми се налага, отвърна воинствено Джинзлър. И този момент може доста да се проточи. Едва след като прочистим всички електрически червеи, ще знаем дали не са нанесли тежки поражения на системата. Няма да се очудя, ако се окаже, че посланик Чаф никога повече няма да успее да полети. Не ми се вярва да сте се досетили да вземете с вас още някакъв кораб с хипердвигатели. Всъщност бяха три, отвърна намръщено Джинзлър. Совалката на имперските войници и корабът на Люк и Мара. Вагарите са ги повредили на излизане. Талшип твърди, че са си направили труда да унищожат и собствената си совалка, а тя дори не беше с хипердвигатели. Пресор поклати глава. Чудесно са си свършили работата. След колко време чисите ще изпратят някой да ви търси? Не знам. Формби е такъв конспиратор, че не съм сигурен дали някой друг изобщо подозира за нас. Разбира се, на командната станция знаят, но вагарите може да планират да я унищожат на връщане.
Ако успеят, ще минат месеци преди някой да мине от тук случайно. Това може да реши проблема, прошепна Евлин. Всички се извърнаха към нея. Кое? Попита Пресор. Ако останат всички, ще трябва да пратят и Люк, и Мара на Кътри, а няма как да го направят. Така е, съгласи се колебливо Джинзлър. Изобщо не се бе сетил за тази възможност. А те могат да ме научат как да стана истински джедай, продължи Евлин и погледна майка си. И тогава повече няма да се страхуваме, защото няма да посмеят да ми сторят нищо. Розмари протегна ръка и приглади косата на дъщеря си, на лицето й бе изписано странно изражение. Евлин. Нали това искаш? Настоя Евлин. Обърна се отново към Джинзлър. Нали и вие това искате? Да, искам да развиваш дарбата си. Но единствено ние знаем за вагарите и за това, че те разполагат с маршрут през редута. Ако останем тук, ще загинат още много чиси. А това толкова ли е важно? Попита предизвикателно Евлин. Разбира се, че е важно, отвърна Розмари. Гласът й звучеше тъжен, почти примирен, но същевременно се долавяше някакво спокойно достоинство. Посланик. Сещам се за още един кораб с хипердвигатели. На Кътри има един двуместен Делта 12. Пресор се извърна към сестра си с увиснала от изненада челюст. Какво? Делта 12, повтори тя. Двуместен кораб с хипердвигатели. Татко ми го показа веднъж, като работехме там. Не съм подозирал, че тук има подобно нещо, въздъхна Пресор. Малцина знаят за него. И едва ли някой има обяснение, защо изобщо е бил взет на изходящ полет. Поне татко така казваше. Проблемът е, че управителният съвет го накара да разглоби хипердвигателя. Не искаха някой джедай да го намери и да избяга. Джинзлър предпазливо си поедах. Кораб с хипердвигатели. Значи двигателят е бил разглобен, а не унищожен. И всички части все още са на лице. Сигурна съм, че татко ги е запазил. Работеше много внимателно. Прибра ги в един склад и ги заключи. Ако успеете да го сглобите отново, поне някой ще отиде да потърси помощ. Значи ще ни помогнете да си заминем, изгледа я изпитателно Джинзлър, въпреки че ако останем тук, това ще спаси дъщеря ви. Да ви задържа против волята ви. И с цената на живота на толкова много чиси. Тя поклати глава. Не бих го сторила. Дори и заради дъщеря ми. Джедаите служат на останалите в името на доброто на галактиката, сведе поглед към Евлин, на устните и изгря горчива усмивка, виждаш ли, дори знам кодекса им. Евлин я прегърна. Знам, че ще постъпиш, както трябва. Джинзлър си пое дълбоко дъх. Мара. След 3 секунди на вратата се появи Мара, последвана веднага от капитан Талшип. Какво има? Попита тя и се огледа внимателно. Розмари твърди, че на Кътри има стар Делта 12. Чувала ли си за този модел? Звучи ми смътно познато, намръщи се тя. Разкажи нещо повече. Правеха ги в системата Клад. Там произвеждаха цялата серия Делта, дори Делта 7 въздушен поток, който джедаите използваха като изтребител в началото на войните на клонингите. По принцип моделът е без хипердвигател, но Трансгалмек Индъстрис му добавиха хипердвигателен кръг. Делта 12 е по-голяма двуместна версия на Делта 7 и го продаваха без оръжия. Щом казваш? И какъв е въпросът? Въпросът е дали ти и Люк можете да го управлявате. Но хипердвигателят е свален, напомни Пресор. Оставете хипердвигателя на мен, аз ще го оправя, отвърна кисело Джинзлър. Ще можете ли да летите с него? Ако го оправиш, ще полетим. Можеш да го оправиш. Възкликна възхитено Евлин. Джинзлър се извърна към нея. Момиче с способностите на джедай. И въпреки това впечатлена и изпълнена с възхита от това, че той може да поправи един хипердвигател. Сякаш стоеше пред сестра си както преди толкова много години. Странни таланти за един посланик, прошепна Пресор. Джинзлър се извърна към него и се изпъна в цял ръст. Не съм посланик, пазителю, обяви той и гласът му отекна в коридора с непозната до този момент гордост. Аз съм електротехник, усмихна се на Евлин, като баща ми. Звезда, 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 като от дъното на дълбок кладенец долетяха обичайните думи. Обичам те. Люк премига и отвори очи, борейки се с също толкова познатото объркване. В операционната беше тъмно, светеше само една аварийна лампичка, но въпреки това той лесно позна надвесеното над него лице. Здравей, Мара, думите излизаха трудно от пресъхналото му гърло. Как е положението? По-добре, отколкото когато изпадна в транс. Но първо ми кажи ти как си. Люк си пое дълбоко дъх. Мисля, че вече съм добре. Мускулите и кожата са наред, размърда рамене. Боли ме само лопатката на лявото рамо.
Там те оцелил голям шрапнел, Мара го извъртя на дясната страна и докосна с върховете на пръстите си не съвсем заздравялата рана. Ще ти трябва повече време. Е, поне време имаме достатъчно, Люк огледа тъмната зала. Очевидно пуснатите от Миърш електрически червеи бяха засегнали напълно електрическата система на изходящ полет. Хайде, твой ред е. Вагарите не са си направили труда да убият чисите при напускането на посланик Чав. Загинали са единствено тези, които бяхме оставили на крайцера. Явно тяхната смърт сме усетили на къдно. Но корабът е напълно парализиран от електрически червей, тя се смръщи, повреден е и мечът на Джейд, разбира се. Ясно, на Естош му се пишеше зле, ако Мара го спипаше. Нямаше да му се размине дори и да бе отраскал само боята по корпуса. Значи, в общи линии, не можем да мръднем от тук. Е, все пак сме по-добре, отколкото се надяваше Бирш. Джинзлър измисли някакъв номер за електрическите червеи, така че след 3-4 дни корабите ще са в изправност. Тя се усмихна, а още по-хубавото е, че тук има скътен малък Делта 12. Никога не съм чувал за такъв модел. В изправност ли е? В момента му правят окончателната проверка. Джинзлър престана да се прави на посланик и се върна към ролята си на електротехник. Доста по-полезна професия в момента. Ами останалите? Всички ли са добре след битката? Да, макар че ще трябва да отложим празненството, защото никой не е в състояние да танцува. Штурмоваците са най-зле, но Фел ме увери, че ще се оправят. Големият въпрос сега е дали се чувстваш готов за едно малко пътуване. Люк вече се бе досетил на къде отиваше разговорът. Искаш да се опитаме да вдигнем тревога, преди вагарите да се измъкнат от територията на чисите? За предпочитане е дори преди да излязат от редута. Не забравяй, че на командната станция ги чакат скрити изтребители. Да, вярно, Люк всъщност ги бе забравил. Смяташ ли, че ще се опитат да я унищожат? Аз бих го направила. Към момента разполагат с не повече от 6 часа преднина. Освен това и в най-добрите си дни крайцерите не са били известни с високата си скорост. А и ние знаем на къде са тръгнали. Ако успеем да излетим следващите 1-2 часа, можем дори да ги изпреварим. Аха. Мара наклони глава. Не ми изглеждаш убеден. Просто се замислих. Ами храна и въздух. Ако не се лъжа, тези модели Делта са за къси разстояния. Запасите са напълно достатъчни, увери го Мара. А ни трябва само до командната станция. Ами разпознавателен сигнал. Чисите на Браското едва ли ще приемат думите ни на доверие. Със сигурност, съгласи се Мара. Формби ми даде запис, в който говорят той, Драски Талшип. Освен това Драск ми разкри паролата или по-точно, тази парола, която ще е валидна в деня, когато пристигнем там. 2-1-2. Добре звучи, изсунтя Люк и се изправи седнал. Има ли време да хапнем, преди да потеглим? Приготвили са ни да вземем обяда с нас. Потегляме веднага, щом Джинзлър приключи с проверката на кораба. Значи вече е време, обади се от прага Джинзлър. Напълно приключих с. Той замълча. Люк усети внезапната промяна в излъчването му. Какво има? Може ли да погледна този лазерен меч? Попита с присвито гърло Джинзлър. Разбира се, Люк го измъкна от колана си. Намерихме го на командния мостик на К1. Предполагаме, че е на Хоръсгбаот, добави Мара. Не, не е, Джинзлър внимателно въртеше старото оръжие в ръцете си. На Лорана е. Сърцето на Люк се сви от мъка. Съжалявам, не се сещаше какво друго би могъл да каже. Джинзлър свира мене. Знаех, че е мъртва. Омразата и предразсъдъците отдавна щяха да изчезнат, ако един истински джедай бе живял и работил сред тях. Знаете ли как е загинала? Люк поклати глава. Мостикът бе почти напълно разрушен, следите са от преди половин век. Нямаше начин да се каже дали е загинала при сблъсъка или преди това, той се поколеба. Намерихме чужди кости наоколо. Може и да нямат нищо общо с нея, разбира се. Вероятно имат, прошепна Джинзлър. Тя би умряла, за да защити хората си. Съжалявам, повтори Люк. Искаш ли да го задържиш? За момент Джинзлър не отговори, изпиваше с поглед лазерния меч и Люк долавяше битката в сърцето му. Вещ на сестра му, последното нещо, което го свързваше с детството му. Той си пое дълбоко дъх. Да, бих искал, но не сега, подаде го на Люк. Вземи го, може и да ти потрябва. Харесва ми да си мисля, че мечът на Лорана ще бъде използван срещу тези, които са я унищожили. После ще ми го върнеш. Ще го пазя, обеща Люк и почтително пое оръжието. Най-добре тръгвайте, добави Джинзлър. Корабът все още е на кътри. За да стигнете до там, ще ви трябват скафандри.
Пресор вече ви ги е приготвил. Ще ви заведа. Звезда, звезда, звезда. Люк бе очаквал да срещнат повечето от спътниците си, за да се сбогува с тях, както подобава, а и лично да прецени колко тежко са ранени, но остана излъган. Фел и штурмоваците се бяха смъкнали на К6 с по-голямата част от колони колипкастите, където щяха да бъдат настанени при по-добри условия, докато се излекуват напълно. Драски Формби по същите причини бяха закарани на посланик Чафи, както винаги, Фиса бе плътно до Аристокра. Директорът Олиър и останалите съветници демонстративно се бяха затворили на К6 с неизказаната, но ясна заплаха, че няма да се върнат на К5, преди крайцерът да се освободи от нечистото присъствие на джедаите. Което означаваше, че, с изключение на няколко смълчани техници и двама чиси, които охраняваха турболифта, оставаха само Джинзлър, Пресор, Розмари и Евлин. Като че ли само Евлин имаше какво да каже, но бе твърде свенлива или притеснена, за да говори. При други обстоятелства Люк сигурно щеше да отдели време за нея, но предвид на преднината на вагарите всички останали лични и обществени въпроси минаваха на заден план. 10 минути след като пристигнаха в преддверието на турболифта, вече бяха в скафандрите и готови да потеглят. Един от чисите ги насочи през разрушената шахта към изолационния балон, поставен от екипажа на посланик Чаф, и след това ги придружи по каменистата повърхност на астероида до очакващия ги Делта 12. Половин час по-късно, след бърз преглед на контролните системи и последен диагностичен тест, Люк изведе кораба в орбита. Управлявала ли си някога подобно нещо? Попита той, когато се устремиха към звездния небосвод. Не, Мара извади един от само подгряващите се хранителни пакети, приготвени от техниците на изходящ полет. Според Джинзлър Куат са продали модела преди 40 години на системата Сиенар. При управлението на Палпатин те са се превърнали в най-големия производител на изтребители. Значи едва ли се отличава много от старите имперски изтребители, стомахът на Люк се разбунтува при аромата на храната. Ребра от каркан, една от любимите му манджи. Личеше си намесата на Мара в избора на менюто. Винаги съм смятал, че тези модели не са особено успешни. Мара свира мене, подреди чиниите, сложи до тях плодове и извади 2 бутилки ароматна вода. Бяха евтини и Палпатин нямаше нищо против високата смъртност на пилотите. Обядът е сервиран. Заповядай. Люк се нахвърли върху храната, като с огромен апетит поглъщаше ребрата с кокалите и от време на време отхапваше от плода. Отдавна не бе ял, а лечебният транс изискваше огромна енергия. Мара си взе 2 ребърца, но ги гризеше бавно и си личеше, че вече бе хапнала и сега само му правеше компания. По някое време командното табло изпи лука, че са се измъкнали от гравитационния кладенец на астероида, и Мара включи хипердвигателите. Говориха си на дребни теми, наслаждавайки се на възможността да прекарат няколко спокойни мига заедно. Люк приключи с ребрата и плодовете и Мара извади 2 шоколада за десерт. Е, кога ще ми кажеш за гениалната идея, която ти хрумна в операционната? Попита тя. Няма нищо гениално в нея, отвърна той, поглъщайки десерта. И все пак. Настоя тя и отхапа от своя шоколад. Просто се зачудих защо да се задоволяваме само с предупреждаването на станцията Браското. Крайцерите са бавни, но са изключително издръжливи и аз се съмнявам, че Трау не успял да повреди всичките оръжия по време на атаката. Дори и да предупредим станцията, на чисите ще им е доста трудно да се справят едновременно с крайцера и с изтребителя носача. Съгласна съм. И какво предлагаш? Да пресрещнем крайцера, да се качим на борда и да го превземем, усмихна се той. Аха, само ние двамата? Люк свира мене. Ще ги изненадаме. Е, това звучи твърде налудничаво дори и за нас, съгласи се сухо Мара. А някаква по-ясна идея, как ще се качим на борда, без да ни забележат и да ни унищожат на мига? Измислил съм го. Когато с Евлин бяхме в турболифта, преди да се спуснем по пилона, хвърлих лазерния меч към преддверието. Ако херметическите врати работят, те ще са изолирали целия отсек. Ние ще влезем по край останките от пилона, ще запечатаме направената от мен дупка, ще включим системите за поддръжка, херметическите врати ще се отворят и сме вътре. Страхотно! И ще ни остане само да си проправим път през 200 вагари, за да превземем кораба. Нещо такова. Ще рискуваш ли? Мара свира мене. Защо не? Не съм планирала нищо друго за следобеда. Добре, Люк избърса устни и пръсти в салфетката и я хвърли в празната чиния. Значи само трябва да измислим къде точно ще ги причакаме. Става, Мара остави шоколада си недояден. Само че това е моя работа. Твоята единствена задача в момента е да приключиш с лечението си.
Люк смръщи вежди, но не можеше да отрече, че е права. Както кажеш, въздъхна той театрално и спусна облегалката на креслото, за да се излегне. Винаги оставяш най-забавната част за себе си. Знам, отвърна Миломара. Но оценявам, че нямаш нищо против. А сега заспивай. Добре, Люк пое дълбоко дъх и се присегна към силата. Не забравяй да ме събудиш, когато пристигнем. Първо на теб ще кажа, обеща тя. Приятни сънища. Последното нещо, което видя, преди тъмнината на лечебния транс да го погълне, бе как лъскавата червеникава грива се навежда над командното табло. Глава 24. Обичам те. Люк се размърда и излезе от лечебния транс. Пристигнахме ли? Попита той, навлажнявайки пресъхналите си устни. Да, потвърди Мара. А по-важното е, че и крайцерът вече е тук. Навлезе в системата преди 15 минути и сега маневрира около планетата, за да заеме позиция за следващия скок през хиперпространството. Ще се срещнем след около половин час. Люк погледна астероида, до който Мара бе скрила изтребителя. Хубаво място, поздрави я той. Как успя да се промъкнеш, без да те забележат? Всъщност, ние ги изпреварихме. Като дойдох, ги нямаше, реших, че са загубили час-два някъде по пътя и се настаних да ги чакам. Добре, той се протегна отново и изправи облегалката на креслото. Къде точно се намираме? Е, това е лошата новина, на час-два от командната станция Браското. Ако ни се изплъзнат и направят скока през хиперпространството, ще е почти невъзможно да предупредим чисите на време. Предизвикателството си заслужава, каза нехайно Люк. Мисля, че ще се справим. Мара го изгледа подозрително. Не се правиш на супер джедай, нали? Люк я изгледа невинно. Аз ли? Скайуокър. Започна тя. Той се ухили широко и след това отново стана сериозен. Не, нищо подобно. Просто не вярвам да се съпротивляват много. Най-изходящ полет им показахме, че можем да ги победим. Показахме го на тези, които загинаха, изтъкна Мара. Не съм толкова убедена, че би Арши и Естош са схванали намека. Не очакваш, като ни видят, направо да се предадат, нали? За съжаление. Но и не мисля, че войниците ще се редят да умрат като в кланица. Ако успеем да стигнем до мостика, ще предложа на Естош сделка, да ги оставим да се прехвърлят на изтребителя носача и да си заминат в мир. Ескортирани от кораби на чисите, разбира се. А ако не се съгласи? Люк смръщи чело. Ще се наложи да ги победим. Не звучи зле. Хайде, има време да хапнеш нещо набързо. Когато крайцерът се появи иззад астероида, двамата вече бяха в скафандрите и седяха пред контролните табла. Беше подранил с около 5 минути от очакваното. Естош явно изстискваше стария кораб до крайен предел. Да започваме, прошепна Люк, като се взираше в огромното метално туловище и се опитваше да прецени в кой точно момент да изскочат от скривалището си. Показаха се огромните пламтящи двигатели. Той включи двигателите на изтребителя и полетя успоредно на крайцера. Заобиколи го отдясно, внимавайки да не попаднат под силното ионно излъчване, и се гмурна под кила. На светлината на далечната звезда краищата на четирите счупени пилона на турболифтовете приличаха на частички от детски конструктор. Засякоха ли ни? Попита той и гмурна изтребителя към левия пилон на кърмата. Няма промяна в курса, не ни следят, докладва Мара. Разбира се, ако колонистите са решили да си спестят труда, сигурно сензорите на кърмата не са поправени. По-вероятно е да са пропуснали оръдията, отвърна Люк и приближи изтребителя още по-близо до пилона. Мястото май не бе достатъчно, за да го вдигне право нагоре като в обикновен хангар. Но ако се извъртяха на 90 градуса и влезеха с носа напред. Надявам се, не си мислиш това, което мисля, че си мислиш, обади се Мара. Точно напротив. Дръж се. Форсира двигателите и пъргавият изтребител се стрелна напред под крайцера. След това изключи главния двигател, превключи на предните маневриращи реактивни двигатели и вдигна изтребителя с носа нагоре. Краят на пилона прелетя край тях, той форсира за последно главния двигател и ги вкара право в шахтата. Под акомпанимента на ужасяващо скърцане. Люк потръпна и изстреля куката за прехващане към стената, която бе по-здрава и надеждна от кабините на турболифта. Това хипердвигателят ли беше? Попита той, натисна бутона за навиване на въжето и придърпа изтребителя още няколко метра навътре. Дано не ни се наложи да се спасяваме с бягство. С изключение на финала, маневрата беше страхотна. Благодаря, Люк изключи главния компютър и провери дали скафандърът е затворен. Поне няма да се чудим дали са усетили пристигането ни. Грабвай инструментите и да вървим.
За щастие люкът на изтребителя бе плосък и успяха да го отворят в тясното пространство, без да се налага да си прорязват път с лазерните мечове. Люк се изкатери по въжето на куката между кабините на турболифта и влезе през дупката, която бе пробил с хвърления лазерен меч. Разрушенията бяха по-големи, отколкото бе очаквал. Ръкохватката на меча явно се бе ударила в горния прак на вратата, мечът се бе извъртял и бе прорязал дупка в тавана на преддверието. Добра работа, отбеляза Мара, подаде му през отвора комплекта за запечатване и след това се вмъкна вътре. Разхерметизирал си не само преддверието на турболифта, но и част от горната палуба. Там има ли нещо важно? Не, мисля, че там е само горното преддверие на турболифта, Люк се огледа. Мечът му лежеше в ъгъла до четирима мъртви вагари, които бяха имали лошия късмет да се окажат наблизо при разхерметизирането. Аварийните врати бяха на около 5 метра навътре по коридорите. Ако не се лъжа, след преддверието е складът, а в другата посока е сервизът за поправка на дроиди. В зависимост от това, коя от аварийните врати е реагирала, може да са запечатани и те. Мара изсумтя. Щеше да е далеч по-лесно, ако никоя от тях не се бе задействала, изтъкна тя, взе отново комплекта за запечатване и го отвори. Тогава целият крайцер щеше да се разхерметизира и всички щяха да загинат. Което очевидно не е станало, тъй като все още лети, отвърна Люк, прибра лазерния си меч и огледа набързо труповете. Не казах, че е така. Просто щеше да е много по-лесно. Да не видя някой познат. Не, Люк пробва да включи лазерния меч. Зеленикаво-бялото острие се появи със съскане. Добре, закачи го на колана си до меча на Лорана. Страхувах се, че може да е паднал на копчето за включване и да се е изтощил. Имаш ли нужда от помощ? Справям се, Мара разви рулото и започна да запечатва дупката. Ти ми пази гърба. Може да се опитат да измислят нещо още преди да сме запечатали пред дверието. Добре, Люк се приближи до аварийната врата, която блокираше коридора, и се присегна с силата. Долавяше съзнание в тази посока, и то враждебни. Но никой не ги нападна и Мара безпрепятствено приключи с запечатването на отвора. Готова ли си? Да. Сигурен ли си, че не искаш да използваме бутилките с кислород за спешни случаи? Ще може да свалим скафандрите и да се бием по-свободно. Люк извърна глава към червения шкаф на стената, в който бяха подредени кислородни маски, бутилки, комплекти за херметическо запечатване на отвори и медицински пакети за спешна помощ. Предпочитам да не ги пипаме за сега. Може да ни се наложи да използваме допълнително кислород. Както кажеш, Мара извади лазерния меч и се приближи до вратата. И не забравяй да пробиеш съвсем малка дупчица, колкото да навлезе въздух, но без да задействаш капаните, които вероятно са ни приготвили. Добре, Люк застана в страни от вратата. Скафандърът сковаваше движенията му. Драсна леко по дебелия метал и изведнъж се чу съскане, а през отвора нахлу струйка въздух, заради вакуумоводните пари се кондензираха и замръзнаха по краищата на дупката. Той погледна датчика на скафандъра, чудейки се дали вагарите няма да пуснат отровен газ. Но датчикът не отчиташе нищо. След минута съскането престана, налягането се изравни. Как е? Попита Мара. Люк погледна отново датчика. За сега нищо. Добре, тя остави лазерния меч на пода, махна шлема и започна да съблича скафандъра. Мразя ги тези неща. Нали ще наблюдаваш да не се появи някой? След секунди вече бе готова, а половин минута по-късно и двата скафандъра бяха сгънати и прибрани до турболифта. Да започваме, каза Люк. Мара застана на няколко метра от аварийните врати с меч в ръка. Да видим какво са измислили вагарите. Присегна се с силата и натисна бутона за отваряне. Вратата тромаво започна да се прибира в тавана. Десетината вагари от другата страна откриха огън. Люк бе готов, веднага натисна бутона за затваряне на вратата, а Мара отклони влезлите изстрели. Е, веднага получи отговор на въпроса. Поне отчасти, поправи я Люк. Забеляза ли плоските кутийки по край стените? Тя поклати глава. Ти трябваше да наблюдаваш. Моята задача бе да пазя живота ни. Права си. Приличаха на сивите кутийки, с които минираха турболифта, само дето бяха бели. Бели ли? Мара смръщи лице за миг, след това кимна. Разбира се, боядисали са ги в бяло, за да се слеят с фона на белите стени. Колко видя? Не успях да ги преброя, Люк извика образа в паметта си. Но бяха на разстояние от около метър една от друга по целия коридор до завоя вдясно. Страхотно. Ще отворим вратата, вагарите ще отстъпят, ще се втурнем да ги преследваме и ще се разлетим на парчета. Нещо такова, Люк вдигна глава към тавана. Какво ще кажеш? Дали да не пробваме нагоре?
Сигурно и там са ни подготвили изненада, отвърна замислено Мара. Все пак вече са наясно с възможностите на лазерните мечове. Някакви предложения. Тя се усмихна, пусна лазерния меч и той увисна във въздуха. Ето това не са виждали. И какво? Мара кимна назад към преддверието на турболифта. Люк объркано я последва. Тя пристъпи до телата на вагарите, присегна се с силата и повдигна единия труп във въздуха. Раздвижи ръцете и краката му и той закрачи като жив. Тоест, сякаш той и Мара са се опитали да навлекат броните на врага, за да се маскират. Тя вдигна въпросително вежди. Не е много реалистично, изтъкна той колебливо, вдигна второ тяло и го предвижи във въздуха. И то не изглеждаше кой знае колко по-убедително. Но ако ги движим бързо, вагарите може да не обърнат внимание. Мисля, че си струва поне да опитаме. Със сигурност, съгласи се той. Хайде! Предвижиха марионетките си до вратите и ги нагласиха изправени. Сега. Заповяда Мара и коленичи до стената, където нямаше да я забележат в първия момент. Действай бързичко, че да нямат време да ни огледат. Люк кимна. Присегна се с силата и натисна бутона за отваряне на вратата. Предположението на Мара се оправда напълно. Вагарите, които първия път ги бяха обстрелвали до сами вратата, сега се бяха отдръпнали назад по коридора и продължаваха да отстъпват. Марионетката на Мара се понесе след тях, размахвайки лудешки крака и ръце, следвана плътно от марионетката на Люк. Ужасените вагари изчезнаха зад ъгъла и изведнъж целият коридор изригна в огън и дим. Взривната вълна помете марионетките и ги захвърли на пода. Люк потрепери, ушите му звънтяха, извърна се към Мара и кимна. Тя кимна в отговор и двамата хукнаха напред. На ъгъла се сблъскаха с вагарите, които се връщаха да проверят резултата от пъкления си замисъл. Срещата приключи за нула време. 12 по-малко, отбеляза Люк и се огледа. Коридорът изглеждаше празен, нямаше и следа от движение до следващия завой десетина метра по-надолу. С четиримата от преддверието на турболифта, правят 16. Само дето нямаме никаква представа, колко са общо, Мара подритна един труп. Не ти ли се струва познат? Люк намръщено изгледа лицето на пришелеца. Биърш ли е? Прилича на него. Изглеждат много по-впечатляващо в бойна броня, отколкото в глупавите си роби. Така е при повечето раси. Явно лично е предвождал атаката. Това е добър знак. Защо? Естош го нарече генерал, а след като изпраща един генерал на такава операция, значи не му остават много бойци. Прав си, съгласи се Мара. Като се има предвид колко вагари унищожихме на изходящ полет и колко са му необходими за управлението на крайцера, нищо чудно, че не му достигат войници. Или пък просто Биърш бил прекалено самоуверен. Понякога си такъв оптимист, поклати глава Мара. Изненадвам се, че не се занимаваш с политика. Хайде, да вървим, преди да измислят нещо ново. Стигнаха до следващия завой без никакви инциденти и там спряха, за да се огледат. Все още никаква следа от врагове, но 20 метра по-надолу коридорът бе препречен от спусната от тавана аварийна врата. Изглежда чисто, прошепна той. Но точно там излизат три помещения, изтъкна Мара. Чудесно място за засада. Люк притвори очи и се присегна с силата. Усещаше присъствието на враговете в целия крайцер, разпръснати като малки горещи мехурчета в студена зала. Но като че ли никой от тези мехурчета не бе наблизо. Не долавям нищо пред нас. И аз, призна неохотно Мара. Но въпреки това не ми харесва. В такъв случай колкото по-бързо го минем, толкова по-добре. Той огледа празния коридор зад гърба им, зави зад ъгъла и тръгна напред. Премина вратата към помещението вляво и в този миг следващата се отвори и оттам изскочиха пет ръмжащи вълкодава. Той спря и вдигна лазерния меч. Зад Мара се чу отварянето на друга врата, показаха се още 4 хищника и блокираха пътя за отстъпление. Е, много мило, измърмори Мара. Виждаш ли какъв е модният стил на вълкодавите този сезон? Люк едва сега забеляза завързаните под корема на животните гранати. Тък му се чудех какво са намислили, отбеляза той, стисна здраво меча и се замисли. Вълкодавите все още се задоволяваха само да ръмжат от разстояние. Но положението можеше да се промени всеки момент. Мара бе стигнала до същия извод. Да пробваме стратегическо отстъпление, докато измислим как да се измъкнем, предложи тя, застана вдясно от Люк и натисна бутона за вратата до него. Тя се отвори и Мара набързо огледа помещението. Чисто е. Идвай. Двамата се пъхнаха вътре с извадени мечове. Вълкодавите не понечиха да ги последват. Мара натисна бутона и вратата се затвори. Люк намери копчето за осветлението, натисна го и прибра меча. Оказаха се в една от помпените зали.
Стените и таванът бяха плътно опасани от различни по големина тръби, които влизаха и излизаха от две огромни бръмчащи правоъгълни кутии, където се намираха помпите. Много уютно, измърмори Люк. От залата нямаше други изходи, но това не означаваше нищо за джедай с лазерен меч. Дай да си направим задна вратичка. Извади меча си. Почакай. Спря го Мара. Люк спря и се извърна през рамо. Какво? Тя напрегнато се взираше в стената. Люк, каква е обичайната процедура при запечатването на пробойна в корпуса? Изпращаш няколко ремонтни дроида, затваряш аварийните врати, изсмукваш въздуха, за да изравниш налягането, и след това отваряш вътрешните врати, за да им дадеш достъп до повредата. Точно така, кимна Мара. Вагарите са имали 4 дни, за да запечатат направената от теб дупка в преддверието на турболифта. Знаем, че дроидите по поддръжката и ремонтните дроиди все още функционират и са отстранили щетите от атаката на Траун. А дори и да са се скапали, Естош със сигурност разполага с няколко скафандъра и не е било проблем да изпрати своите хора да поправят корпуса. Но не го е направил, каза замислено Люк. Защо? Защото, ако бяхме дошли по пилона и бяхме намерили дупката запечатена, можехме да решим да се качим на борда от другаде, отвърна мрачно Мара. А по този начин те с голяма доза сигурност могат да предскажат къде ще се появим и следователно да превърнат този коридор в смъртоносна клопка, кимна към стената, така че вероятно това е част от замисъла. Права си, съгласи се Люк, прибра меча и отстъпи назад. В такъв случай най-добре да оставя тази работа на теб. С тринежни разреза тя проби дупчица в стената. Страхотно, изръмжа тя и подуши рукналата течност. Отработено гориво. Естош любезно ни предлага възможността да се взривим. Колко мило от негова страна, Люк вдигна поглед към тавана. Чудя се дали са виждали колко нависоко скачат джедаите. Съмнявам се. Но не е необходимо да си джедай, за да се изкачиш по плетеницата от тръби, така че най-вероятно са се погрижили и за тавана. Така е, призна той. А надолу? Някаква представа, какво има под нас? Ами би трябвало да са подпорни гради, инсталации и други глупости. Но там много-много не бива да се размотават лазерни мечове. Значи пътят нагоре, надолу и встрани е затворен, а отвън ни чакат вълкодави с гранати. И залата се пълни с отработено гориво, напомни Мара. Някакви идеи. Погледът на Люк падна върху двете помпи. Бяха високи 2 метра и широки 1, касата им бе направена от здрав метал, а отпред капакът бе изпъкнал и представляваше нещо като дълбока правоъгълна сосиера. Да, отвърна той, дръпна ръчката и отвори единия капак. Беше направен от същия дебел метал. Дай да ги свалим. Извади меча, сряза пантите и подхвана капака чрез силата. Надявам се, не възнамеряваш да ги използваш като щитове, предупреди Мара и преряза втория капак. Все пак гранатите са много. Не, друго съм намислил, уверия Люк, подпря капака на стената до вратата и прибра меча. Сега ще се покатерим. Хвана се за тръбите и се заискачва. Мара го последва мълчаливо, очевидно не схващайки замисъла му, но бе решена да му даде възможност да се докаже. По едно време той усети, че тя се е досетила за идеята. Добре, той спря на около 2 метра над пода. Извърна глава през рамо, присегна се с силата и повдигна двата капака във въздуха точно под него и Мара. Готова ли си? Вместо да отговори, тя извади меча си. Присегна се към стената, от която капеше гориво, и я разсече с меча. Процеждащата се струйка изведнъж се превърна в буен поток и потече по пода. Внимавай, предупреди Люк, лаквата отработено гориво постепенно започна да изпълва залата. Не забравяй, че капаците са дълбоки само 10 сантиметра. Знам, Мара беше прибрала лазерния меч в колана и бе извадила бластера. Готови. Сега. Вратата изведнъж се отвори и горивото потече по коридора. Един от вълкодавите изненадано изквича и Мара стреля с бластера в пода. Горивото се възпламени с бунтене, пламъците изригнаха на метър височина. Макар че бе защитен от капака, Люк потръпна и инстинктивно се отдръпна от горещата вълна. Квиченето отвън се превърна в жаловито скимтене, чуваха се ужасени крясъци от страна на вагарите. Височината на пламъците спадна до около 30 см над пода, но горивото в коридора продължаваше да гори. Сега беше моментът. Вземи десния, надвиквайки пръщенето на пламъците, Люк и посочи капака до нея. Усети как тя го поема с силата, концентрира вниманието си върху другия, премести го към вратата и го спусна на пода. След това стисна палци на ум и скочи. Приземи се точно в средата на капака. Пламъците пръщяха около него, сякаш бе в лодка в огнена река. Изправи се и се огледа.
Коридорът бе пълен с огън, дим, викове и ръмжене. През мърнята се виждаха обхванати от пламъци вагари, които се въргаляха в агония и напразно се опитваха да избягат от огнената река. Вратата вляво отразяваше пламъците, от високата температура металът се разширяваше и пукаше. За своя изненада преброи само две тела на вълкодави. Очевидно скоростта им служеше добре както при атака, така и при бягство. Обърна се отново към залата, присегна се с силата и измъкна втория капак от мара. Прокара го над главата си и го закара през коридора точно пред вратата. Хайде! Приклекна и скочи право в средата на втория капак. Извърна се през рамо и видя Мара да се приземява уверено в първия, обърна се отново и натисна бутона за отваряне на вратата. От другата страна не ги очакваше никой, макар че, ако вагарите им бяха приготвили засада, огнената река вероятно щеше да ги накара да се спасяват с бягство. Люк скочи отново, за да избегне огъня, и се извърна, за да помогне на Мара. Но помощта му не бе необходима. Тя взе разстоянието на два скока и се приземи до него. Той се присегна и натисна бутона за затваряне на вратата още преди нозете й да докоснат пода. Беше забавно, въздъхна тя и напълни дробовете си с въздух, за да ги прочисти от пушека. Вратата бе спряла горивото и сега тук гореше само една лъква. Улиър ще припадне, като види какво сме направили с крайцера му. Да ни прати сметката за ремонта, Люк се огледа. Предлагам да тръгнем по този коридор. Командният мостик е 4 палуби нагоре. Прието. Предполагам, че искаш да избегнем турболифтовете. Абсолютно, Люк вдигна поглед към високия таван. Но както вече отбелязах, те не са ни виждали как скачаме. Извади лазерния меч, засили се и го хвърли нагоре, като проби достатъчно широка дупка, за да минат през нея. Да вървим, той прибра лазерния меч, а Мара подхвана падащото от тавана парче и го блъсна настрани. Да им видим сметката. Звезда, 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 стигнаха до нивото на командния мостик без повече инциденти. Или вагарите бяха напълно обезкуражени от провала на огнения капан, или Мара бе права и отбраната им бе съсредоточена единствено в онзи коридор. Но до самия мостик ги чакаше още път и вероятно Естош щеше да прати всичките си войници срещу тях. На штрек, стискайки лазерните мечове, те поеха напред. Люк се чудеше дали вагарите не са се предали. Както вече бяха установили на долните палуби, разрушенията бяха най-големи в средата на крайцера, където атаката на Траун методично бе унищожила турболазерните оръдия и генераторите на щита. Отломките и падналите тавани предлагаха чудесни места за засада, но вагарите не се опитаха да ги използват. От време на време срещаха кутии с експлозиви, сякаш захвърлени при паническото бягство на враговете от приближаващите джедай. Двата капана, които не можеха да бъдат подминати, бяха бързо обезвредени. Преминаха през централната част и навлязоха в отсека на екипажа. Тук съпротивата бе малко по-добре организирана. Групи от по трима до петима вагари дебнеха по завоите и щом зърнеха Мара и Люк, откриваха ураганен огън. Сетивата и рефлексите на джедаите за сетен път се оказваха повече от достатъчни и обикновено след няколко секунди пришълците осъзнаваха, че елементът на изненадата отново им се е изплъзнал и се оттегляха в сенките. По всичко личеше, че Естош е на прага на отчаянието. Но Мара отказваше да го повярва. Намислил е нещо, прошепна тя и прескочи телата на двамата вагари, които бяха имали лошия късмет отразените от нейния меч изстрели да ги оцелят смъртоносно. Разбира се, че е намислил нещо, Люк огледа поредния пресечен коридор. Този път никой не ги очакваше. Въпросът е какво? Какво друго са взели с себе си организаторите на изходящ полет, което той би могъл да използва срещу нас? Скоро ще разберем. След няколко минути ще сме на мостика. Продължиха предпазливо напред. След 3 минути пристигнаха. Беше абсолютно същият като на К1, само без големите разрушения от сблъсъка с астероида. Коридорът пред радарната зала се простираше по цялата ширина на кораба. Към залата водеха две врати, едната от коридора, от който идваха Люк и Мара, а втората, от главния десен коридор на 30 метра вдясно от тях. Мостикът трябваше да е след радарната зала и вероятно стените и вратата му бяха силно укрепени. Очакват ни, присегна се с силата Люк. Доста са. Усещам, че ни очакват. Нищо чудно. Какво предлагаш? Люк погледна към изхода на главния десен коридор. Вагарите бяха затворили вратите на радарната зала, което означаваше, че няма да се предадат лесно. Влизаме направо, реши той. Или са минирали и двете врати, или са съсредоточили всичките си усилия върху опазването на самия мостик. И в двата случая. Почакай, спря го Мара, наклонила глава на една страна. Чуваш ли? Люк се намръщи.
Към обичайните шумове на кораба се бе прибавил нов дрънчене на метал. Отново обърна глава към изхода на главния десен коридор и изведнъж оттам се показа машина на колела. Изскочи в широкото пространство пред радарната зала, спря и започна да се разгъва като цъфтящо метално цвете. О, не! Въздъхна Мара, прехвърли лазерния меч в лявата си ръка и извади бластера. Закъсня. Машината приключи с разгъването си, извитата глава штръкна над трите крака, ръцете се протегнаха хоризонтално напред, появи се мъгливото проблясване на защитното поле и отрази изстрела на Мара към тавана. Главата се извърна, сякаш едва сега забеляза на трапниците, ръцете се извиха и насочиха бластерите към тях. Истинска дройдека. И за разлика от онази, с която се бяха сблъскали не толкова отдавна в кръчмата на Джеф Хъксли, тази бе напълно изправна. И ги държеше на мушка. Глава 25. Дройдеката откри огън, Мара се извъртя, за да заеме отбранителна позиция, тъй като мечът и бе в лявата ръка, но в този миг пред нея изскочи Люк и отклони прицеления в гърдите и изстрел. Да изчезваме. Извика той. Не беше нужно да повтаря. Отстъпвайки пред ураганния огън, те се скриха в главния ляв коридор. Е, това вече. Приказките по-късно. Спря я Люк. Чувам я да идва насам. Мара изруга под нос, прибра бластера обратно в кобура на китката си и хукна. Чакай малко. Спря се изведнъж тя, беше и хрумнало нещо. Завикам отворената врата вдясно. Ти върви напред. Какво? Забави крачка Люк. Имам предчувствие, изсъска тя. Върви, преди да те е видяла да си говориш сам. Усещаше, че той не разбира какво прави и изобщо не е щастлив, че я оставя сама. Но както тя усещаше съмненията му, така Люк долавяше увереността й, че рискът си заслужава. Той кимна и хукна отново по коридора. Мара на остри уши, тракането на дройдеката се промени леко при вземането на резкия завой и след това машината се затъркаля след Люк. Тракането се промени отново, когато забеляза целта си в далечината и се втурна да я преследва. Мара направи още няколко крачки навътре в залата, надявайки се сензорите на дройдеката да не я засекат, извади бластера и го насочи към вратата. Щеше да има възможност само за един изстрел. Изведнъж пред погледа й проблесна метал. Присегна се към силата и натисна спусъка. Дройдеката прилетя край нея и от коридора се чу внезапна какофония от скърцащ метал, машината бе спряла рязко, за да се справи с неочакваната атака по фланга. Мара скочи на крака и се втурна към вратата, надявайки се, че ще успее да стреля отново, преди дройдеката да възстанови равновесието си. Но машината бе прекалено бърза. Когато Мара изскочи в коридора, тя вече бе започнала да се извърта към нея. Мара се прицели в сензорите на главата и отново натисна спусъка. Твърде късно. Дройдеката включи защитното си поле на време и отрази изстрела. Изправи се в пълен ръст и оръжията й се насочиха към Мара. Тя пусна бластера, извади лазерния меч и го вдигна пред себе си. Бластерите на дройдеката потрепнаха леко. Изведнъж нещо голямо и черно прилетя по коридора, стовари се върху машината и първият и залп отиде в пода. Мара отстъпи по коридора, отблъсквайки изстрелите с лазерния меч. Втори предмет се стовари върху дройдеката и тя се възползва от объркването й, за да спринтира към десния коридор. Надяваше се, че някой враг не се спотайва за дъгъла. Нямаше никой. Десетина метра по-надолу изскочи Люк с вдигната длан. Спокойно. Не те преследва. Да носи прав, Мара дишаше тежко и задъхано. Какво хвърляше по нея? Каквото намерих, посочи съседната работилница. Първото бе някакъв трансформатор, а второто – счупена двуметрова града. Доста са тежички, отбеляза обезсърчено Мара и двамата влязоха в работилницата. След като подобни удари не постигнаха нищо, няма да се справим с нея по този начин. Права си. А ти? Какво стана с изстрела? Мара свира мене. Сигурна съм, че оцелих сензорите на главата, но нямам представа какви са повредите. Вероятно не са големи, след това нямаше проблеми с прицелването. Значи, като се сгъва, за да се придвижи, дройдеката изключва защитното си поле? Точно така. С включени защитни полета може само едва-едва да се клатушка напред. Проблемът е, че сгъната развива висока скорост и човек не може да се прицели добре. Особено с такъв малък бластер. Може би е добре да потърсим нещо по-мощно и да пробваме отново. Може, отвърна не особено убедено Мара. Но тогава ще си имаме други проблеми. Колкото по-мощен е бластерът, толкова е по-голям, тежък и тромав. Дори и с помощта на силата не ми бе лесно да я оцеля с моя, а с нещо по-тромаво трудно ще компенсираме скоростта и маневреността на дройдеката. А ако не се движи, един голям бластер ще пробие ли защитното поле? Мара поклати глава.
До сега не съм си имала работа с дроидека, но вероятно по-скоро ще ни трябва истинско оръдие. Значи единственият изход е да я атакуваме по време на движение, заключи Люк. Може би трябваше да пробваш да я нападнеш от засада с лазерния меч вместо с бластера. Нямаше да стане. Трябваше да се скрие точно до вратата и тогава тя щеше да ме усети, преди да се приближи достатъчно. Ами сега, след като сензорите й са повредени? Не ми се иска да пробвам, отвърна колебливо Мара. Дроидеките са с няколко различни комплекта сензори, излъчване, вибрация, какво ли още не. Може да се прицелва, като използва комбинация от данните на различните сензори. Страхотно, Люк звучеше все по-потиснат. Не може да използваме бластери, нито пък лазерни мечове. И как са се справили с тези машини джедаите от онова време? Мара се усмихна. Бягали са. Не си спомням да съм чувала сам джедай да се справи с такава машина с защитно поле. Люк бе неприятно изненаден. Охо. Охо, я, Мара подаде глава в коридора. Нали каза, че е спряла? Люк кимна. Чух я да се разгъва. Ако съдим по посоката на звука, мисля, че се е настанила между двете врати пред радарната зала. Като голям метален вонскър. Абсолютно, Люк като че ли се поободри малко. Сега поне знаем какво са били взели организаторите на изходящ полет. Но откъде, по дяволите, са намерили дроидека? Мислех, че тогава единствено търговската лига ги е произвеждала. Да, но след инцидента на Набу търговската лига се опитваше да влезе отново в голямата политика. Държеше се много мило и дружелюбно, но успя да установи дипломатически отношения едва с няколко планети, преди сепаратистите да нападнат Геоносис и да избухнат войните на клонингите. Вероятно са ги убедили да подарят няколко дроидеки на изходящ полет, за да ги използват за охрана на колониите, които ще основат по пътя. За щастие вагарите май са успели да пуснат само една. Една е повече от достатъчна, отвърна сухо Люк. Изненаден съм, че изобщо са били в състояние да я поправят. Аз не съм, отговори кисело Мара. Колкото повече мисля, толкова повече се убеждавам, че истинската цел на Естоше да се добере до технологията за производство на дроиди. Защо мислиш така? След като се появи първият дроид чистач на К4 и ти се измъкна напред да разузнаеш, заговорихме за дроидите, Мара отново изпита вина и срам, че бе позволила толкова лесно да я подведат вагарите. Трябваше веднага да се досети за истината, нали за това бе обучавана. Тогава един от вагарите попита специално за дроидеките. Няма откъде да е научил за съществуването им освен от ръководството за управление на крайцерите от изходящ полет. Аха, кимна замислено Люк. Но вече знаем, че те са го откраднали от Фел. Така е. Но ръководството се състои от 4 пълни чипа. Не ми се вярва съвсем случайно да попаднат на списъка с дроиди. Явно нарочно са го търсили. Да, иначе няма как да са изучили управлението на крайцера. Значи цялата тази история е само за няколко обикновени дроида? За нас са само няколко обикновени дроида, защото сме свикнали с тях, изтъкна Мара. Спомняш ли си, Фел каза, че чисите не използват дроиди? След като те нямат, значи в тази част на космоса никой не разполага с тях. Ако вагарите се научат да произвеждат армии от дроиди, ще имат огромно предимство пред останалите, особено пред не толкова развитите народи, които май са предпочитаната им жертва. Сигурно си права. Значи първоначалният план е бил да избият всички на борда на посланик Чав, да съберат дроидите от изходящ полет и след това да се измъкнат от редута, преди да са ги усетили. Така предполагам. А сега на всичкото отгоре получиха и един крайцер бонус. Люк с мръщи лице. Хубав бонус. Главнокомандващият им ще се пръсне от кеф, като го види. Само че ние ще ги спрем, обяви решително Мара. Хайде, нали си майстор джедай? Измисли нещо. Може би не се налага да я унищожим. Всъщност на нас ни трябва да проникнем на командния мостик и да поемем контрола върху кораба. И какво предлагаш? Да убедим дроидеката да си затвори очите или да извърне глава за миг, за да минем край нея? Люк се усмихна. Всъщност може точно това да направим. Звезда, звезда, звезда. Люк внимателно се промъкна към изхода на десния коридор. Право пред него бе вратата към радарната зала, а вляво би трябвало да е дроидеката. Мара бе 30 метра по-надолу, на изхода на левия коридор. Дроидеката бе точно между двамата. А както бяха закрепени оръжията й, тя можеше да стреля само в една посока. Той се стегна, извади лазерния меч и пристъпи напред. Както очакваше, дроидеката стоеше между двете врати с гръб към мостика.
Щом сензорите доловиха присъствието му, защитните полета веднага се включиха и бластерите се извъртяха към него. Ето ме! Извика Люк, вдигна меча и направи още две крачки напред. Хайде, ела! Машината отвърна с ураганен огън. Мечът на Люк летеше наляво надясно, отклонявайки изстрелите, докато той бавно отстъпваше. Стигна до ъгъла и се шмугна в безопасност в коридора. Прибра меча, обърна се и хукна, на остри уши да чуе тракането на колелата на дроидеката. Само че никой не го преследваше. Той спря изненадан и се ослуша. Машината я нямаше. Обърна се отново, върна се на ъгъла и подаде глава. Веднага прозвуча залп, от стените се разхвърчаха парчета метал. Но за кратката частица от секундата Люк успя да зърне, че дроидеката не бе помръднала и на сантиметър от мястото си. Той се върна няколко крачки назад в коридора и извади предавателя. Мара. Май не иска да си поиграете, а? Да, изглежда напълно щастлива да си седи там. Искаш ли да се пробваш? Не си заслужава. Знае, че сме двама и е достатъчно умна, за да не се втурне да преследва единия и да остави другия да прави каквото си иска. Все пак си струваше да се пробваме. Явно ще се наложи да минем към план Б. Готова ли си? Абсолютно. Пази се. Слушам. Люк изключи предавателя и го закачи на колана. Върна се на ъгъла, вдигна лазерния меч и се приготви да. И се извъртя на 180 градуса за част от секундата преди врагът в другия край на коридора да открие огън. Поредният отряд вагари си пробваха късмета, надявайки се да го изненадат, докато той се занимаваше с дроидеката. Атаката бе с бърз и предизвестен край. Един от отклонените с лазерния меч изстрели оцели някой от вагарите и Люк долови избухналата в тялото болка. След по-малко от половин минута нападателите отстъпиха, влачайки ранения си другар. Той си пое дълбоко дъх, усещайки надигналата се умара тревога. Успокои я мислено, че е добре, и я предупреди да си пази гърба. Пристъпи отново към ъгъла, стисна лазерния меч в ръка и внезапно хукна към вратата отсреща. Дроидеката вероятно бе очаквала повторение на предишното предпазливо нападение. Първите изстрели го подминаха, той прекоси коридора и спря пред вратата на радарната зала. Вторият опит на дроидеката бе поточен и Люк с стиснати зъби отклони изстрелите с лазерния меч. Не смееше да погледне настрани, но ако Мара спазваше плана, сега би трябвало да се промъква към другата врата на радарната зала. Изведнъж дроидеката прекрати стрелбата и се извъртя. Люк успя да зърне как Мара пъха лазерния меч във вратата и в този миг дроидеката откри огън по нея. Дъхът му заседна в гърлото. Но Мара бе нащрек и извади меча на време, за да отбие изстрелите. Сега, когато дроидеката се бе съсредоточила върху новата мишена, бе ред на Люк. Вдигна лазерния меч хоризонтално, без да изпуска от поглед машината и заби острието във вратата. Дроидеката отново реагира мигновено. Люк измъкна лазерния меч и отби атаката на четирицевните бластери. Сега Мара щеше отново да се опита да проникне в радарната зала и в крайна сметка поне единият от тях щеше да успее. Очевидно дроидеката бе стигнала до същия извод. Изстреля един последен залп към Люк, свали защитното си поле, сгъна се на колело и се затъркаля към Мара. Люк се втурна след нея и едва успя да вдигне лазерния меч, за да отбие внезапно изстреляните залпове към него. Забави крачка от изненада. Не знаеше, че дроидеките могат да стрелят по време на движение. Машината изстреля един залп към Мара, след това към Люк и отново към Мара. Люк рязко си поедъх и се втурна с всички сили напред, беше се досетил каква бе истинската цел на дроидеката, възнамеряваше да се изтъркаля до Мара, а от близко разстояние дори и джедайските способности и рефлекси нямаше да са достатъчни, за да се спаси. «Бягай!» Извика мислено той. «Измъквай се!» «Веднага!» Мара не помръдна. Очевидно бе разгадала плана, но вместо да се опита да се измъкне, чакаше, стиснала лазерния меч, готова да посрещне лице в лице унищожителната машина. Люк изруга, отчасти от гняв, отчасти от страх и отчаяно се спусна към съпругата си. Дроидеката вече почти бе стигнала до нея, стреля за последен път от сгънатата си форма на колело и спря на 2 метра от Мара. Едва сега тя помръдна, скочи напред и замахна с лазерния меч. Механичните рефлекси се оказаха отново по-бързи. Защитното поле изникна, преди машината да се разгъне напълно, и острието на лазерния меч отскочи. Дроидеката продължи да се разгъва, бластерите й се извъртяха към Мара и откриха огън. В този миг с отчаян последен скок Люк хвърли лазерния си меч и блокира изстрелите. «Изчезвай!» – извика той. Мара не се нуждаеше от повторна подкана. Скочи, сграбчи меча на Люк във въздуха, приземи се на пода и хукна. По пътя подаде меча на Люк и двамата затичаха рамо до рамо към безопасния десен коридор.
Само че той можеше да се окаже не чак толкова безопасен. Зад себе си те чуха как дроидеката отново се сгъна и се затърколи след тях. Сега бе наясно къде са и двете мишени и очевидно бе решила да премине в нападение. Стигнаха до десния коридор и завиха. След нас е. Извика задъхано Мара. Знам. Може би все пак ще се наложи да използваме засадата с лазерен меч. Мара не отговори. Вероятно си мислеше, че очевидно сензорите на дроидеката не са чак толкова повредени и засадата ще се окаже провал. А сигурно просто пестеше дъха си. И този път долови шума зад себе си точно на време. Внимавай! Извика той, закова се на място и се обърна. Дроидеката бе спряла и се разгъваше. Натам. Заповяда Люк и кимна към пресечния коридор няколко метра назад. Машината откри огън, но на това разстояние джедайските рефлекси лесно се справиха с нападението. След няколко секунди се скриха в безопасност в страничния коридор. За момент се облегнаха задъхани на хладната метална стена. Чуваше се как дроидеката се сгъва отново и Люк рискува да надзърне зад ъгъла. Ако решеше, че ги е хванала натясно и се спуснеше след тях. Но след като врагът бе изчезнал от погледа й, машината бе решила да се върне на поста си. Люк наблюдаваше как приключва снагъването и почти нехайно се прибира към коридора пред радарната зала. Така няма да стане, въздъхна той. Нима. Изръмжа Мара. Благодаря, че ме спаси преди малко. Мислех, че ще имам възможност да забия меча в нея, преди да включи защитното поле. Вероятно те е видяла. Знаеш ли, че може да стреля в движение? Не. Или е добре пазена тайна, или е ново подобрение. Но не е много ефикасно, може да стреля само в посоката на движение, и то когато привъртенето бластерите са обърнати нататък. Люк изсумтя. На мен ми се стори достатъчно. Не споря за това, Мара поклати глава. Трябва ни нов подход. Ако продължим така, накрая ще се изморим и ще ни види сметката. Или вагарите ще ни издебнат, докато се разправяме с нея, съгласи се Люк. Дай да помислим. Не може да постигнем нищо, когато защитното поле е включено. Следователно трябва да я издебнем, докато се търкаля или точно след като спре и започне да се разгъва. А тя може да включи защитното поле още преди да се е разгънала напълно, ако усети нападател наблизо. Което означава, че не бива да й позволим да ни види. Пак се връщаме на идеята за засада. Точно така. Проблемът е, че единственото подходящо място тук е в някоя от залите по коридора. Това вече го пробвахме. Да. Значи трябва да я накараме да ни последва някъде другаде. Например, назад към кърмата до бластерните оръдия, там разрушенията са повече. Люк поклати глава. Няма да се излъже. Нали я видя какво прави, въпреки че и двамата сме и пред очите, спира на 2 метра от коридора пред радарната зала, стреля няколко пъти и се връща на поста си. Да. Въздъхна Мара изведнъж изражението и леко се промени. Мислиш ли, че можеш да посочиш къде точно спира? Люк зарови в паметта си. И двата пъти спря на 2 метра от изхода, точно в средата на коридора. Разбира се, няма никаква гаранция, че ще спре на същото място следващия път. А, напротив, усмихна се Мара. Дори и да е от моделите с изкуствен интелект, вагарите едва ли имат уменията да програмират нещо нестандартно. Предполагам, че ще се придържа абсолютно към определения и периметър. Добре, изгледа я подозрително Люк. Познаваше това изражение и обикновено то вещаеше неприятности. Но и там няма никакво прикритие за засада. Нищо. Нас прикритие не ни трябва. Ето го и плана. Звезда, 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 стиснал здраво лазерния меч, Люк за сетен път излезе от коридора пред радарната зала. Главата на дроидеката се завъртя към него, на машината сякаш не и се вярваше, че човекът ще пробва същия номер отново. Люк продължи напред и дроидеката насочи бластерите си към него. Готови, прошепна Люк. Направи трета крачка, усети как Мара се приближава по коридора зад него. И изведнъж всичко изчезна, дроидеката откри огън. Мечът на Люк проблясваше напред-назад, отклонявайки изстрелите, той продължи към вратата на радарната зала. Стигна до нея, а зад него Мара извади лазерния си меч. Дроидеката реагира мигновено. В момента, в който Мара заби острието на меча във вратата, машината прекрати стрелбата, нагъна се и се затъркаля с пълна скорост към тях. Люк я наблюдаваше как се приближава, опитваше се да прецени времето до секундата. Сега. Извика той, Мара прибра меча си и се скри в коридора. Люк остана на мястото си още половин секунда и хукна след нея. Дроидеката продължи напред. Люк чу леката промяна в скърцането при завиването на машината и ускори ход.
Ако грешеше за точното място, на което бе спряла дроидеката предишния път, или пък ако машината не бе точно толкова прецизно програмирана, колкото Мара се надяваше, номерът им нямаше да мине. Звукът от търкалящи се колела изведнъж секна. Ето! Извика Мара и се закова на място. Люк спря, извъртя се с готов в ръката лазерен меч. Дроидеката стоеше в средата на коридора точно на същото място, където се бе намирала предишните два пъти, когато ги бе преследвала в тази посока. Разгъна се и включи защитните полета. А под нея, до един от трите крака, лежеше тяхното тайно оръжие, което Мара бе оставила, преди да предприемат лъжливата си маневра. Старият лазерен меч на Лорана Джинзлър. Вътре в защитното поле на дроидеката. Люк триумфално вдигна лазерния меч. В момента, в който бластерите на дроидеката се извърнаха към тях, Мара се присегна към силата, повдигна лазерния меч на Лорана, завъртя го с острието нагоре и го насочи към широкия брониран торс. Зеленикавото острие изникна с астматично съскане и проряза на две тежкото туловище на машината. Люк усети трепването в силата частица от секундата преди взрива. Залегни! Извика той, сграбчи Мара в прегръдка на силата и я повали на пода с гръб към обречената машина. И в този миг дроидеката избухна. Люк стисна очи, ударната вълна прилетя над тях като пустинен смерч и изгори врата му, повдигна го от пода и го захвърли срещу стената, метални шрапнели се забиха в гърба, ръцете и краката му като стотици разгневени оси. Люти вдим изпълни ноздрите му, но след миг от обратната посока нахлу по-хладен въздух, запълвайки създадения вакуум. И отново всичко потъна в покой. Люк предпазливо отвори очи и извърна глава. Дроидеката я нямаше. Както и мечът на Лорана и вратата към радарната зала. Хайде, изправи се той. Виеше му се свят, но иначе бе добре. Да вървим, преди да са се съвзели. Какво? Попита замаяно Мара, потрибуза и се изправи, олюлявайки се. О, колко хубаво се получи. Аха, Люк потърси лазерния си меч, който по неясни причини се намираше на 3 метра надолу по коридора, присегна се с силата и той полетя към ръката му. Явно там долу се е намирал мини реакторът. Очевидно, Мара спря и издърпа меча си. Аз исках само да я изключа, а не да я взривя. Сигурно си засегнала някой клапан, той си пое дълбоко дъх и я огледа. Дрехите й бяха почернели, но, с изключение на няколко леки изгаряния и повърхностни рани, изглеждаше добре. У нея все още се долавяше известно замайване, но то бързо щеше да изчезне. Хайде, да вървим. Идвам, този път гласът ти прозвуча по-уверено. Тя разтърси глава и пое напред. Време е да приключваме вече. Лявото крило на вратата бе паднало навътре, дебелият метал се бе нагънал на хармоника и през отвора можеха да минат един до друг двама души. Люк и Мара пристъпиха вътре с извадени мечове. Оказа се, че предпазливостта им е излишна. В коридора ударната вълна от избухналата дроидека бе имала на къде да се разгърне, а вътре, в относително тясното затворено пространство на радарната зала, се бе завихрила с унищожителна сила. В креслата пред екраните, по пода и пред командните табла лежаха около 20 мъртви вагари. Давай напред, реши Люк и пое по край редиците екрани към вратата на мостика. Преди Естош да разбере, че сме тук. Ти върви, Мара кимна към един екран, на който просветваше нещо. Аз ще погледна какво се случва там. Люк кимна и пое през редиците екрани към вратата. Вече бе почти до нея, когато се чу ужасяващо скърцане и вратата започна да се отваря. Ше-ше-ше-те! Изшътка Люк изскочи зад едно шкафче. Прибра лазерния меч и внимателно надникна. На прага стояха двама изплашени вагари, стиснали в ръце тежки бластери. В краката им ръмжаха два вълкодава. Люк сдържа дъха си, най-сетне късметът се обръщаше в тяхна полза. Въпреки дебелите стени вагарите на мостика все пак бяха усетили експлозията и Естош очевидно бе решил, че си заслужава рискът да изпрати някой да види какво се бе случило. Което означаваше, че сега мостикът бе отворен и единственото препятствие бяха двамата войници и вълкодавите. Въпросът бе как да се възползват от тази възможност. Един от войниците извика нещо през рамо. Отвътре му отговориха. Двамата вагари неохотно прекрачиха прага и поеха към разцепената врата, стискайки здраво оръжията си. И в този момент един от вълкодавите извърна глава към Люк. Люк устоя на погледа му и се присегна с силата. На борда на изходящ полет бе докоснал нервните центрове на няколко от хищниците и бе намерил начин да ги приспи, без да им навреди. Но сега му бе необходимо нещо друго, нещо, което да потиснеше любопитството и агресивните им инстинкти, без да ги просне на пода в безсъзнание. Внимателно, но бързо, той проследи нервната система. В другия край на залата някой изстена.
Двамата вагари подскочиха едновременно и извърнаха оръжията си нататък. Отново се чу стон, последван от задушливо хъхрене. Единият прошепна нещо на вълкодавите, Люк бе напълно забравен и двете животни се втурнаха нататък. Вагарите поеха след тях. Вратата към мостика започна бавно да се затваря. Люк усмихнат изскочи от прикритието си, направи две крачки зад нищо неподозиращите войници и се шмугна през затварящата се врата.